нас гърмят по всички фронтове. Имаме война срещу тютюнопушенето. Имаме война срещу шумното хъркане. Имаме война за последните ни останали моркови. И разбира се, голямата война на номинациите е тази вечер. Очаквани серия от битки, които наживо ще завършат с светкавични елиминации. Веднага, след като къщата излъчи първите номинирани за сезона, те ще се изправят пред публичния вод. И тогава само и единствено вие, уважаеми зрители, ще решите кой да бъде първият, който напуска шоуто още тази вечер. Истината е, че тези номинации въобще не бяха леки. Някои съквартиранти изпитаха сериозни затруднения в процеса на номинирането. Други пък са жестоко обидени, че попаднаха в списъка и се чудят как точно е станало това. И днес ще имат удоволствието да разберат, защото Big Brother ще им пусне да гледат номинациите заедно с нас. А на вас, че ще настъпи едно сериозно оживление, меко казано. Всъщност, и сега в къщата живота кипи. Вече седмица съквартирантите не спират да се вълнуват от най-различни теми. Ама диоптри, децибели, мебели, промили, цигари. И отскоро тайното оръжие за масово поразяване на Никита, за което дори тя самата не подозира. Всички в къщата обаче, и нейните приятели, и нейните врагове са нейни жертви. Шумната компания на Жени, Гъмов, Албена и Лошен си вилня цяла нощ в хола. А в спалнята сънят бе невъзможен. Ден четвърти, 7 часа и 46 минути. Среднощните дразнители вече си лягат, а останалите съквартиранти се опитват да започнат деня си след безсънната нощ. Оказва се обаче, че виновници за шума е имало не само извън спалнята, но и в нея. Не знам, аз промислих, че е Цецо, ама много хъркаше това. Как? Аз бях станал. Човек ме ми е запушен, му хай ми искам рапки, аз за очите на нея за мен. Аз съм здоров. Цигарите това, аз трябва да говоря. Става ли цигарите, човек? Много бе се... Направо серия ми носи. Как да я бутна, тя си спя, да кажа те. Ама не, трябва да я буташ, а няма да спенич. Не мога да я спеш така. Толкова не е срамно, какво ти да го правиш на рост? Ама не, да хъркам, не се чувствам добре. Аз вчера не се чувствам добре, аз виж спал, пия сигари. Няма кафе вече. Тук става някакво. Ама чакай ти, спуши две наргилети. Ми да, може и сигари. Ама наргиле е нова човек, вие пушите като коин, тук става не мога да се диша. Не, просто много хора. За разлика от хъркането й, гласът на Никита срещу пушенето в къщата се оказва глас в пустиня. Гледай, все едно нищо сме говорили това. За кое? Пуши си той. А, еми не знам. Значи това е мека мебел за пушене. Няма да пуша отвън. Къде пише, че е за пушене? Абе човек не разбира се, че като 10 човека запалят по една цигара. Ама нямам, въобще даже няма да го коментирам. 10 човека да пушат не става, разбираш ли? Аз се отварям за себе си. Значи аз не познавам човек, който пуши вътре от тях си. Не познавам такъв човек. Но човек, който... Аз запознавам. Аз в принцип знам човек, който уважава себе си, не пуши и това е. Разбираш ли? Това, че ти си ги отказала и си нервна. Не съм нервна. Аз дори не искам да пуша. Аз съм ги отказала, защото не... по принцип това не е правилно. Разбираш ли? Ама говори за себе си, моето момиче. Ема какво да говоря за мене не, си? Вижте, без... тогава аз не тръгвам, Цеци. Аз не искам. Сутринта. Питам, това си негов избор. В случая дали пуши, дали не пуши. Негов избор. Той може да пуши, ако иска 10 цигари наведнъж да излезе навън да ги пуши. Да, ме се разбрах в началото, че тук може да се пуши. Значи разбрали сме се. Понякога. Окей, това е друго сега. Дали пуши, дали не пуши, това е отделно. Паната мириш, адски много на цигари. Стига, че до сутринта кръщяха. Значи, сутрин. Не сме мирни. Не сме мирни. Човек, не ли трябва да ходи? Аскън, ти си спортист, тебе не шуни ти ста, кажи честно. Какво да ми става? Аз не пуша, обаче това е негово право. Мисля тук
10 човека са, може да му кажеш да пуши. Виж, това не е право, просто се праца, нищо не чувам. Може от етични съображения, нали, като виждате на някой пречи, може да излезе навънка да пуши. Но... Не, така се разбрахме в началото всичко. Окей, добре. Махни се от тук, аз ще ти направя кафе. Махни се от стация. Да, няма кафе, има. Ти да се завия от тук. Ма престани ми, говори, сега съм куче. А, е хора. Махни се от тук. Къде е кафето, Благо? Къде? Как чу, че ти говоря като на кучето? На кучета ли казват махни се от тук? Ами да. Ай, направи ми. Ей, ай да теб да мине. Ама не, аз... То няма проблем, аз тръгвам, ако е така. Тебе ти пречи, че някой пуши тук, така ли? На мене ми пречи, не че пуши, на мене пречи цигарения дим, че е задимено, разбираш ли? Повечето бушенство, като пушат. Повечето? За бушенство, хора. Аз не знам, ти, който не пушиш и спортист, как може да защитаваш пушача? Аз уважавам някакво на другите хора. Това е тяхни, това не, не е човек, това е наглост, това да налагаш някакво такова нещо вредно и аз трябва да дишам. Това е наглост, че ти казваш не пуши. Това е същото нещо. Точно Стойко е прав. Чаваш, а хора, не знам, в целия свят цигарите са нещо зло, по заведенията не се пуши. Аз не искам да съм пасивен пушач, аз не искам. Аз искам, аз имам личен избор, ако избера да пуша, аз значи да хода навънка, така ли? Въздух е свеж. За тебе нормално, тия, които пушат, да са вътреш. Въздух е свеж, ли искаш цигара, отиваме на свеж въздух или спалнята. То е едно и също. Абе ти добре ли си, бе, човек? Мисло, аз да излезна. Защото ако искаш ти да пушиш, ти трябва да излезнеш. Къде пишете? Това е общо приятел. Има ли правила тук на Big Brother, има ли табела, не се пуши? Оле, защо се караме за ядене и за цигари и за глупости? Никита остава сама в своята битка срещу цигарения дим в къщата. Оказва се, че непушачите, дали безгласно или съвсем ясно, подкрепят все още спящото мнозинство на пушачите. За мен няма проблем. Нека си пуши колкото искат, само да не е спалнята. Човек, аз не ти казвам да не пушиш, аз ти казвам пуши. Не може ли да направим така, че да не е задимено тук? Измислете нещо. За мен това се едно си сера тук и да си... Ти ме изгони, наистина ме изгониш. Еми, какво ти изгоних? Нормално? Нормално ще видим след малко, къде станат всички. Бе, да някакво... Колко е нормално. Че май нормални много малко има тук. Ставаме, решаваме, влизам в изповедание. Може да всички трябва да съберем, да. Нали уречихме в начало това нещо? Всички питахме. Аз не знам. Значи никой мен не ме е питал. Не знам какво сте решили и как сте го решили. Ви бяхме и тук всички. Тук стават някакви такива аномалии, развиш нещо всички. Вчера влиза жени, пита весело дали било високо. Ема извиняй, ама аз тък му се бях заспала и някой крещи като ненормален. Това е. Това ще е така всяка вечер. Значи само да ви кажа, че не си мислете, че тук в тази къща ще има някакво спокойствие, някаква тишина. Окей, okay. Значи алкохолизирайте се, викайте и кръщете, значи това ще е всякаве. Докато има алкохол, тук ще се пие, трупчката ще пие. Аз мога да смея и без да пия алкохол, човек. Аз се смея, аз мога да викам с теб без да пия алкохол. То и аз мога. Само, че алкохола не прощава на никой. Всичко трябва да е в някакви такива нормални... Да се смеем, да кажем... 5 часа сутринта. Добре. Значи да се смеем от 8 до 10. Значи аз уважавам хората. Вие имате някакви други принципи. Аз не бих се хилила като зелка 5 часа сутринта, знайки, че хората спът. А, не, тук не мога да седи. Не, аз няма, че не съм окей. Абсурд. Студентът е лес. Иди сега, докато пуша отвън, къде седиш. Абсурд, тук ще си пуша и точка по въпроса. Това е моето. Да. Десет часа и 44 минути. С утрешната схватка срещу нетолерантните пушачи, мис Джонсън си спечели нови врагове, но и един нов поддръжник. Редом с Джулиана и Весела Нейнски е на път да се влее в редиците на групата на бореца за ред и справедливост в къщата – Никита. Джулката се оказа много мило момиче. Джулката е много сладка. Да, аз не очаквах.
За тебе не очаквах също, защото аз не съм те познавала, като влезе не знаех каква си. Да. Но също съм приятно изненадана. За някои хора съм неприятно изненадана. Доста при това, но какво да правиш? Аз мисля, че това целият алкохол, който го има тук. Това се повтаря всяка вечер. 100% гарантирам. И цигарите. И е така, те си дошли път, да си пиват и да си пушат. Те ще спят през целия ден. Да. Ние ще седим и ще чакаме изморени. Да, но не, аз няма да се спи. Да, така, така ще. Единственият начин е те да го изпитват на свой гръб това и по-лошо и да видят какво е и евентуално нещо да им просветне, което няма как да стане, така че... Значи трябва да взема дейрето, понеже аз съм такъв човек да отида там, където те спът и да почна да справя дум. Точно това е. И да видим дали ще им е приятно. Да. Ако си готова обаче да те намразват всички... Хората как настървено защитават някакви такива... Макар че аз да ти кажа, вчера се убедих колко са неблагодарни всички. Нали? Да. Просто се убедих и си викам, Боже, аз за какво се боря, за какво се съобразявам. Първата вечер се отказах от моите завивки. Сега съм с болки, за да бъда солидарна с тях. И на никой не опука. Да, нито някой ми благодари. Вчера ме нападнаха тук като вълци всичките. За това, че съм била с очила. Тотална лошотия. Разбираш ли? Абсолютно. Значи ти да виждаш, че човек има някакъв здравословен проблем. При положение, че спечелих предните две мисии, нали, че всичко, което беше тук в къща на благодарение на мен и на Яя, всичко забравиха и взеха веднага да плюят. Как може такова нещо? Тяхната правна точка е личната изгода. Да съм направила. Аз тук спазвам всичко като най-стриктен човек. Ще видиш, сега няма ти да си най-хейта. Начакай да се събудат и да започнат си Яя. Двете ще сме спокойно. Така, Саша. Апа за Вулева, там няма какво да коментирам изобщо. Вътре вече се заформят лагери, което значи, че ние в студиото имаме много за какво да си говорим. Аплодисменти, дами и господа, за най-търсените коментатори в ефира. Сега да съобщим на съквартирантите радостната новина, че ще гледат номинациите си заедно с нас. Включваме се на живо в къщата. Здравейте, съквартиранти! Здрави! Как сте? Екстра! Целувки за всички вас! Скъпи мои, в момента предаваме на живо и тази вечер зрителите на Нова телевизия и ние тук в студиото ще гледаме вашите първи номинации за сезона. Всички ги очакват с нетърпение. А доколкото разбирам, някои от вас също са изключително любопитни какво точно се е говорило за тях в изповедалнията. И познайте какво? Днес ще разберете, защото ще гледате номинациите заедно с нас. Приемете го като подарък лично от Big Brother. Дивани вече си имате, така че настанявайте се още по-удобно и не мърдайте, за да не изпуснете нещо. Преди номинациите да започнат, имате 5 минути за подсигара. И ако обичате, пушете където искате. Приятно гледане, съквартиранти! Дами и господа, след паузата ловния сезон на номинациите откриват Цецо, Стойко, Лош МС и влюбените гълъбчета Златка и Благой, които дишат и номинират като един съквартирант. Затова останете с нас! Които тази вечер изненадващо за съквартирантите не само се излъчват в къщата, но и ще завършат със светкавични елиминации. Това второто те още дори не го знаят. Кой напуска шоуто на живо, ще решите вие, уважаеми зрители, но първо, разбира се, трябва да видим номинациите. Ще ви знам нещо от сега. Не е нужно да имаш пророческата дарба на весела, за да отгатнеш, че останалите ще я нашарят с черни точки, точно като една космическа калинка. Сега обаче тя ще чуе точно кой и за какво я номинира, което е важно. Първите номинации започват сега!
първи съпартизант, който искам да номинирам, е Весела. Имам две причини. Още при влизането много се ядосах, когато Стоян искаше да изберат партито, а тя избра Кашкавала. Според мен го избра, защото знаеше, че може да остане гладна, а пък излезна с оправданието, че го избрала за всички съпартизанти. Второто е държането ѝ, което показа на мисията от с дигането нагоре. С очилата настояваше да ги носи от суетна гледна точка. И може би се притесняваше от това, че не беше, че не е имала коректор или грим на лицето. И се притесняваше от турбичките под очите, защото нищо нямаше да изстане. 15-20 минути да гледа надолу, да е на сянка. Ние бяхме и на сянка, не на слънце. Най-много се досах, че процентите се вдигаха на отнемането от бюджета, а тя въобще не си направи труда дори да трепне нещо да се... нещо да направи. Това също е малко, не знам, обидно. Можеш още при първите деца да ги махне. Защото след това така и така ги махне и си остана без тях. Втория съквартирант е Никита. Аз цял живот съм свикнал сутрин като стана, нали, да се разсъна по някакъв начин, да влезна в час, да бъда адекватен. Аз още не съм си наместил, така както се каза, главата, не знам къде е. Кафе няма, изнервен съм по хиляди причини, а тя започва да ми крещи, да ми дига скандали, че пуша вътре, че няма да пуша. Може би, ако и нямаше камерите, не знам как щях да реагирам. Как? Ми щях да избухна, защото съм малко такъв. Тук все пак малко се съобразявам. Още е рано. Първият, който ще номинирам, е Весела. По време на една от нашите мисии, заради нея изгубихме около 40%. За мен е много важно в такава игра колектива да бъде обединен и да се жертва в каузата на отбора, за да може ние тук да имаме възможността да се ползваме от хубави храни и хубави блага, така да кажа. На моменти ми е малко така скучна. Има такъв, тя може би самия глас такъв специфичен. Почва така да се изразява малко така префарцуено, както се казва, и намираме за такава. На моменти. За каква? Префарцунена. За мен е нужно хората, които участват в това предаване, да показват някакъв живот, за да може, според мен, зрителите да се забавляват. Втория се квартирант е Никита. Не харесвам хора, които не стоят за своето мнение. Имахме един такъв дебат рано сутринта относно цигарите, че това било вредно, че това не трябва да се прави. Тогава бях обяснил, че нали, всеки един човек има право да избира това, какво има, каквото иска да прави. Тя се опитваше да ни каже, че за нея това не е правилно, което е окей, и продължи да налага. Но в следващия случай, след около няколко часа, я виждаме в същата ситуация след всички тези хора, които пушат, даже изпуши на благо наргилето. Това не ми хареса в нея, също ми е така безобидна, скучна, и не виждам, че е някакъв интересен играч, който предупреднася за хубавата игра в предаването. Весела ще я номинирам със сигурност. Защо? Заради цялата игра, защото аз не обичам някакви такива капризи покрай игрите, някакви преки конфликти с правилата на играта. Не ми харесва, не е естествено поведението и не го намирам за естествено. Мисля, че фасоните са и повече. В какво се изразяват тези фасони? Ами по някакъв начин все едно цялата игра не се води справедливо спрямо нея. Цялата игра е такава и всички трябва да сме наясно с правилата и да ги спазваме колкото е необходимо и колкото до каквато степен можем. Вече когато примерно те накажат или когато виждаш някакво неодобрение от страна на другите участници, трябва да направиш всичко възможно, за да се подобриш, а не да се затваряш себе си и да водиш някаква лична битка, която е напразна. Ще номинирам Гъмов. Защо? Защото симпатизирам на Джулиана и поведението му беше недопустимо първата вечер. Не мисля, че така трябва да се отнася към когото и да е. Как се отнесе именно той? И според мен беше неуважително. Още повече, че спора им беше безумно. Просто от нищо така се отнесеш към някаква жена, няма нужда. В смисъл, грозно е наистина.
Как се почувства в конкретно тази ситуация? Ти беше най-близкият свидетел на това, което се случи. Почувствах се обиден малко. В смисъл от човешко такова поведение малко. Кофти поведение. Не знах какво да кажа и реших да се застъпя за нея, защото беше... Беше гадно, беше грозно. Как да се почувства? Когато видиш нещо грозно, как се чувстваш? И сега си разстроен. Разстроен съм, сега ще ви кажа защо. Просто ние сме тук, за да покажем отношението на човек спрямо друг човек. Без значение какъв, какво... Разбирате ли какво казвам? Разбирам те. Да, просто тук да покажеш такова пренебрежение и неуважение е адски слабо. И аз мисля дори, че той самия съжалява в момента за това нещо. Защото не е такъв човек, а може и да не съжалява. Ако не съжалява, лошо за него. Кой е първият съквартирант, който предлагаш за изгонване? Ще номинираме. Е весела. Според мен можеше по-рано да свали очилата и всичко да приключи. Тя прояви инат, опита се да покаже характер към Big Brother, който се отрази на нас. Ако не я бяхме помолили да ги свали, най-вероятно, може би процентите щяха да бъдат повече. Този егоизъм специално на мен не ми допада. Има го до някъде ината, има го и това, че може би, ако не е била гримирана, се притеснява смисъл. За мен е Златка как и да е гримирана, няма никакво значение, така и така си е хубава. Принципно най-вероятно, може би е някаква липса на внимание към нея и може би се опитва да го предизвика по някакъв начин. Според мен е лош. Той е музикант, рапър. Не се включва, примерно ние постоянно се забавляваме, тропаме, свириме, пееме. И вместо той да е един от душата на компанията, в смисъл музикант е, той е така малко страни от тези неща. Малко ми е пасивен, нямам друго просто не е толкова причина. Любознателен към нашите разговори, не е толкова любознателен към всеки един от нас. Мисля, това е единствената причина, която можем да изтъкнем. Може да не харесва разговорите ви? Факт. Аз също много често не ги харесвам. Това беше. Това беше спрем, да. И сега, дами и господа. Да посъдим какво. Половината минаха, нали? Да. До тук не. Колко чухме? 4. Така ли? Не, май 5. Май 5. Реакцията, нали? 4. Сигурна ли? Това означава ли, че има реклами сега? Да. Не, студио. Студио, коментари. 3/4 ще бъдат. О, те са... Да, 3/4. Ходи. Ето, ще имам тук съда. Точно така, Гъмов! 4/4 за весела дами и господа. Криси, защо толкова весела дразни останалите? Според мен, защото се държи като примадона, каквато, за съжаление, в живота никога не е била. Подобни претенции може да предявява, да речем, Мария Калас, само че това е Весела Нейски, а не Мария Калас. Цялото й поведение е белязано от индивидуализъм. Това несваляне на очилата, това желание за гладна стачка, давайки си сметка, че след това ще повлече неприятности и че всички други ще пострадат от нейното поведение. Е, все пак спечели 2 мисии, ръководеше живота в къщата първите няколко дни. Ама само да кажа за тези мисии. Тя говори за тези мисии така, сякаш се е качила на Еверест. Няколко минутки е държала някакво топче, залепено за едно стъкло. Сега съжалявам, ама това не е някакъв хобби, заради който ние всички тук трябва да... Беше доста сложна и те бяха много успешни. Аз не смятам, че тук черното е толкова черно. Да, тя ги дразни в някакъв елемент, най-вероятно, но нека да не смиваме тази информация толкова първично, нали? Много е лоша и много е черна весела. Напротив, това е най-интелигентна жена, която аз това го разчитам като някаква нейна тактика, стратегия, желание да остане по-дълго, защото видяхме, че предния път, когато е била, тя въобще не успя да се задържи. И сега наистина търси внимание, може би те първи предстои да намери най-правилния начин, по който да го привлече. За мен е смело играно. Влезе в директен сблъсък с най-силните. Опита се да направи около себе си лагер на онеправданите. Директно срещу Албена Бурева. Защото усети, че не може да бъде център на нападател и веднага стана полузащитник. И веднага се залепи за Никита Джонсън. Какво мислиш за атаката и срещу Албена? Ми много са нелепи.
Кое? Много нелепи атаки срещу Елбена. Атаката гледала ли си порно, това не е атака, не бих това е смешно, атака. Още повече да, не винаги оцелва тона. Да, категорично. Тя е певица, би трябвало да е по-прецизна. Липса на интелигентност, точно пък на тази тема да се зачекне с Елбена. Трябваше да намери къде може да я разклати. Разбирам, да, да беше провела един смислен разговор. Смислен разговор, да. Тя ами, една жълта журналистка, дали така се позволява... Да, малко трудно ще разбере. Твърде елементарно, твърде елементарно. Много елементарно, да, за човек, който има претензии. Една провокация, за мен беше провокация. За мен само, много че слабо. Албена е за желязна. За мен много слабо. Освен това, много хубаво се получи на Весела Неински. Тя отново помогна на колектива. Вие наричаме, нали, егоистична играчка, обаче тя не. Тя помогна на колектива в първите номинации с тази мисия да даде на всички шанс да я номинират, защото щяха се чуят и ги смучат от пръстите. Никита е другата, която събра много и негативизъм, и черни точки. Какво мисли за нея, Кали? Тук, това, тя което... беше преди в обикновен сезон, сега е малко в, така да се каже, небранови лозе. Да, до тук това, което видях, на мен ми харесват хора, които са малко така по-балансирани и по-владяни в тона си и в диалога си с другите. Това, което гледахме преди малко, преди да започнат номинациите във връзка с тютюнопушенето, аз я подкрепям изцяло. Аз съм пушач, но смятам, че тези, които не пушат, имат малко повече право от нас пушачите, защото не са длъжни нито а да не пушат. А защо не си го адресира тогава директно към жени, с която абсолютно си има проблем? Абсолютно съгласен съм с това. Ами ще видим, бърне и тя, говорики на Цецо, според мен това беше една задочна атака срещу жени и нейния авторитет. Освен това, това беше някаква изразена позиция на базата на популизма. Тотално популистка позиция, като нашите политици. Когато стане някакъв зор, дали има шум по Черноморието, дали трябва да се пуши или да не се пуши, аз смятам, че сблъсъците трябва да бъдат на базата на светоглед. Да, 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 доста клиширано на ниво бит, а не на ниво характери. Дами и господа, сега войната между световете и Весела и Албена от едната страна продължава и двете наистина достигат до нови висоти в изкуството да се заяждат. А пък ние точно си мислехме, че откакто Big Brother им върна фитнеса вътре, ще започнат да изразходват енергията си и ще се кротнат. Гледайте! Вече пети ден. Къщата е опитно поле, а съквартирантите – научни работници, които трябва сами да изобретят комфорта и удобствата в живота си. След последния експеримент, благодарение на изследователския дух на доцент доктор Вулева и доктор Андреев, в къщата се материализираха масата за хранене, фитнеса и пожертвания куфър за едно парти на академик Гъмов. Оха! Тука. Ядрето, ядрето! Спокойно, той е на нужната температура. Ето тука. Сложиха масата. О, ура! Добре. Е, фитнес е тука! Къде му е вратата? И гледай там, какво е? Е, там го видях. Това е... О, много яко! О, супер, само че няма ги. А, има нирички! Има всичко. Браво! Куфъра ми! Май куфър! Май куфър! Благо! Значи, който е дебел, да го харазвам, фитнес е дошъл! Мале, много е як фитнеса! Стана фитнес маняк! Часа и 49 минути. За първи път съквартирантите имат щастието да се съберат на сладки приказки около масата. Или не чак толкова сладки. Защото Албена Вулева с нетърпение чака да захапе оперната прима Весела Неински на любимата си тема, а именно възрастта й. Откакто взаимоотношенията между двете се изостриха, скандалната журналистка използва годините на Весела като смъртоносно женско оръжие. Ти си възрастна жена, сериозна. Разбираш, да, къде влизаш. Тя е най-възрастна тук. Ма не би трябвало на твоите години да те интересуват такива неща, моля те. На кои мои години? По-сериозно. На кои мои години, да защо? Какво общо имат годините? Държеш се неадекватно за мястото, където се намира, неадекватно за възрастта си. Следи една жена на 50 и кусор години и се провигва. Не, не, на 60, на 60. Гледаш ли порно? На 40. Ама чакай, аз съм в шок.
Добре, на колко години си възрастен? Еми, човек, аз смятам, че вече след 30... Да, лелка. Как се струва, защото ти си на тия години? Ако си на 20 и ти кажат на 30, вече гроба го чака. То едно време аз като бях дете, войниците на по 17 години. Ама виж, ти колко по-гърта ставаш, толкова по-голяма възраст ти се струва млада. На 60 годишните, 40 годишните си млади. Ама 40 не е млад. Възрастта е нещо много мислително. Сега това аналитички може да кажа, да, съм млад по душа, нищо, че съм на 78. Пайде сега. Аз като бях такива среди, само костюмите, визионите, сериозното поведение, само работата, това, нали, възпитана, такава. После в един момент нещо... много повече подвях така да Знаеш ли това? Защото разбираш, че времето ти намалява. 23 часа и 35 минути. Дамите в къщата не могат да се нарадват на още едно достижение на цивилизацията, а именно уредите за разкрасяване. Когато обаче на едно място се съберат Албена Волева и Весела Нейнски, словесният дуел е неизбежен, а гримът не може да заличи раните. Толкова целувки днес, като ти даде, виж каква си неблагодарна. Това беше в името на багажа на Дана. Това даже не можеш да си го помечтаваш. Абсолютно, аз това викам, къде друг път ще ти влезе късмет с толкова млад, готин мъж? Аз мисля, че на мен ми казваш, къде ще ми излезе късмет. Не, на нея. Аз така мислих, тя Весела нещо не е в тази планета. Просто наистина си личи, че имаш плексит. Това ще с някакви неща да говориш. Много се опасявам да не почне да те харесва. Накрая се отпаше дъното. Много я опасявам. Голям провал ще за твоят, как да кажа, вътрешен стожер. Така е, да. Внимавай, защото аз съм коварна и подмолна. Мога да влезе под кожата. Е, рускиня как? Те са виша такова... Виш пилотаж, да. Ковар. Ама чакай, не си чиста рускиня, ли? Не. Още по-зле. Да, наистина, бърво. Още по-зле. Значи в мене е силата на Русия и хитростта и подлостта на България. Да, и там краси комбинации. И там исляма вече в добавка. Така, афинитета ми към Турция и исляма допълнително допринася качества, които вече ме правят непобедима. О, тая обеда, че ме запуха направо някакъв. Много се опасявам да не почна да я харесвам. Добре, ти можеш ли да обясниш напълно феноменални и неясен никому факт? Защо не ме харесваш, по дяволи? А за какво да те харесвам? Ти си ме плюла. Ами аз всички тук съм ги плюла. Джулиана Гани, тайландски травестици. Ама аз не се убих, защото тайландските са направени. Вчера ме нападна, че съм била с това. Ами сега това е твоя мнение, ама иначе те си направени. О, не мога! Правиш бецеци и сауни. Мая даже на ищем. На мен ми беше казала, че съм тайландски травести. Ама аз не се обидам. Ама аз не се обидам, защото те са направени. Ами да, нашите готини има да ги комплексират. Не мога. Така че всички тук не е плюва със сигурност. А не знам аз дали де. Ма това не я извинява, че всички е плюва. Ма защо трябва да се извинявам? Аз не съм ви плюла. А как да не си? Аз съм си изразила мнението. Да, сега ти мнението. Еми, виновна и сега просто съдбата ни събра под един мокри. Ти е лошо мнението, че съм имала примерно връзка с някой си. Че какво лошо? Аз не съм казала нещо лошо. Какво мнение можеш да имаш ти, примерно, или който и да било по въпрос? Какво съм казала? Казвала съм, какъв ужас, защо има тя връзка? Не, нещо обясняваше как сме си разменили плюнки. Еми, ето си разменили плюнки. Готова си. Ама не може така да се представя една чиста любов. Моля ти се, къде е тази чиста любов сега? Айде. Ми, аз знам къде е. Ай, аз знам. Ох, моля ти се. Мале колко съм зла и грозна. Ужас. То вътрешния мир се отразява на лицето. Каква е? Леле, ужас. Цяло вечер ли пък аз се дъбе хора, що да ми казват? Ей, цецети, после да те помня. Моля, цецети, оправи, че ме плаши. Ужас, тя се плаши. Соня, дали Соня грим, наистина ме оплаши. Оплаши? Соня, не, тя да. Соня, и ми не знам, ама защото очите са и светли, и в тъмната косметъл грим. А на мен искам да ви кажа, че Соня грим ми хареса как изглежда. Дай на мен ми хареса. Днеска хора е само емчето. Ама добре, Весела Нейнски тук
Дали ще се разхожа да ми стресва. Не, че нещо. Много е хубаво. Не, че нещо. Не, не, нищо да кажа. Благодаря. Добре стана, супер е. О, направо смях. Много сте... Според мен на Албена и Весела така се поддържат във фора. Във форма. Не им трябва фитнес въобще. Дай им да тренират спортно заяждане. Много време се получава. Как ли обаче ще номинират? Имам предвид, разбира се, с вторите си номинации. Първите им май на всички са ни ясни. Затова останете с нас. Дами и господа, гледате Big Brother Life и първите номинации за сезон Most Wanted. И по-важно, в къщата сега и бълха да захърка ще се чуе като Никита през високоговорител, защото са квартирантите, са затили дъх и гледат номинациите заедно с нас. И още по-важно, тази вечер един от тях отпада от играта. Кой? Това решавате само единствено вие, след като имаме обаче окончателния списък. За момента негативната класация на съквартирантите води Весела Раински с цели 4 номинации. Причината за това е очевидна. При влизането си в къщата Весела изрази цял куп свои уникални таланти. Но сега адски пестелива и показва на останалите само един от тях. Таланта да бъде уникален дразнител. 23 часа и 45 минути. След като дамите в къщата се поглезиха с разкрасителни процедури, сега е време за забавления и сладки разговори. А какво казахте, което ти каза, че го можеш? Summertime. Summertime. А някой не ли знае да изпее? Искам бур. Знаеш ли Summertime? Да, знам го. Защо? Ми, любопитно ми дали не искаш да го направим заедно всички. Не ми се пее сега. Добре. Ще е хубаво ли да кажеш, кога ти се пропее? Обичам да пея не така в някаква ситуация, където нямам професионални условия. Аз обичам да репетирам с пианист оркестър, когато имам нещо да готва. Текста знаеш ли го? Да, знам го. Ако ме научиш на него, няма да пееш, че аз ще изпея. Примерно утре да ми... Окей, добре. Да го запомна текста. Ще си го припомна. Я? Summertime. Не, не, добре, да, добре, да, добре. Моето пеене е свещено и аз не ходя така да си пея тук и там. В смисъл, за мен аз не го пея за удоволствие това, не го пара за удоволствие. Особено пък нещо да не съм така. Чакай. Това не е продуктивен въпрос, за кого правиш? Не може само за пари. Защото съм професионалист. И когато го правя, трябва да го правя добре, по най-добрия начин. Имаш прит, че не можеш да импровизираш тука без не мога, достатъчно... Мога, но тук нямам условията. Добре, аз поне да съм професионалист, мога да се излагам на тема пеене. Да, аз не искам да се излагам, и защото утре... тук няма как да станат нещата както трябва. Фиша Джампен. Да, да. Тук съм били 1000 лекарства, дето пада гласа от тях. Пухнала съм, ще ми идва цикъл от всичките тия неща. Въздуха е сух. Аз не мога тон да изкарам, не се наспивам. Ще тръгна се пълна са тук нещо да, нали, правя чудеса. Но ако ми кажеш текста... Ще ти го кажа. Утре ще ме видиш по един час да го разучи. Да, бе, нямаш никакъв проблем. Защото ми е любимо това. Добре. И там той свири нещо. Искам да... Да, добре. Искам само summertime. And the living is easy. Тихо. Нека това да ми стане в главата до утре. И утре ще ми кажеш и другото. И после той като свири това, ще мога да допея. Thank you very much. Моля. Ева, изпей, как ти учила? Не. Ще ви изненада, Амало. Опърната прима. Не, бе, хора, сега. Не бе, бъркайте. Не бе, будни са, там си говорят всичките. И Злати даже е при тях, Барбора си и женките. А защо няма да изпее?
защото гласа е пост, трябва да се пази и така нататък. И абе, каза ми 100 хиляди неща, които ще помна. Чакай, къде трябва да се пази гласа? Не, чакай сега, да. В смисъл, тя осъзнава ли, че ако тук не изпее нещо, никъде няма шанс? Имам... Те фокът става, Бена. Ма защо се смеете? Аз на глупости. Ето ти да питаш. Знаеш колко неща ми обясни. Моля ги, запомня всички. Не, аз за плексите и знам на изуса, но въобще има това със съмъртайм. Не, защото когато пее, тя има уважение към тази професия, но такива сложни неща и така, не трябва всичко да е перфектно. Оркестъра, озвучаването... Тоест, тя не може да я изпее. Да обобщим. И тя казва, че не иска. Защото не може. Първият съквартирант, който ще предложа за изгонване, това е Весела Нейнски. Изключителен позьор е, на творец ли се прави, на самовглъбен, нали, не мога да разбера, някакъв образ се опитва, но мисля, че не е само аз, но не забелязвам и другите да виждат. Мисля, че не намират в нея тази важност, тази почет ли очаква тя, или въобще не знам, някак си не носи на майтап другото, което е. След като и казах така негативното си мнение за тези въпроси, тя започна някаква постоянна такова опити за заяждане с мене, опити за реванш. Неприятен такъв човек е, дребнав като че ли... Как би анализирала самочувствието ѝ? Не мисля, че има самочувствие. По-скоро, напротив, няма самочувствие. По-скоро е комплексирана. Тя е... най-възрастна тук. Освен това, мисля, че по отношение на визията си има някакви комплекси. Днес, например, я чух съвсем случайно, че коментира, че не трябва толкова много да се обръща внимание на външния вид, така да се задълбава, било достатъчно там да си чисти, че нали, изкъпан. А всъщност смятам, че е доста суетна, защото вчера, когато беше чорлава така и ние всички си направихме косите, тя започна да се пипа по косата, да казва се, аз трябва да отида да си оправя и така нататък и така нататък. Мисля, че и чисто визуално се чувства така комплексирана. Тя все по някакви пижами, се спи, все някак си една такава косата и не можеш да разбереш какво става. Все с тези очила. Много освен това, с това наблягане с тези нейни болести, няма нужда тези болести да се изтъкват. Ако те са в степен, която не ти позволява да играеш и да участваш, тук не влизаш. Сега не може ни от тия болести да ги издигнем в култ и оправдание за всичко. Спомена комплексите на Весела. Какви са те според те? Ами много са и комплексите. По-скоро това, че тук има участници и жени, които са така доминантни, екстровертни, по-така активни, по-шумни. Мисля, че нея това я дразни. Мисля, че тя започва да изпитва женска ревност към тях и да се озлобява. Просто я усещам, че така се опитва, нали, да кълве, но за сега съм само аз. Това смятам, че ще прерасне в по-големи мащаби. Тя по принцип въобще много се вълнува от мен, трябва да ви кажа. Очевидно, аз лично я притеснявам и комплексирам, което е чудесно, но аз за нея не знам нищо. Аз съвършено не знам личния живот. Нещо повече, аз не знам и професионалния и какъв е. В смисъл, аз още само я знам по име тази жена. До там. Съвсем нищо ли не знаеш за личния живот? Вярваш ли, че е обвързана, че има партньор? А, тя има партньор? Не знам, Биг Брадър също не знае. Ами аз не знам, но според мен не. Освен това я избих тук на някаква такава сексуално-порнографска тематика, която първо са невъзпитани, второ наистина издават някакво на подсъзнателно ниво едни мисли, които навеждат на изводи, че може би има някакви липси в тази насока. Но по принцип тя като цяло е неадекватна Весела. Като цяло е неадекватна. Наистина не знае къде се намира, какво прави. То не бяха стачки с някакви намазани сенки под очите. Не знам какво искаше да покаже. Дали че са изтекли очите от това, че е стояла 2 минути на слънце без очила. Наистина не знам. То не яде. Не. Просто нещо страшно. Не говореше известно време. Някакъв проблем има тази жена, който, може би, специалисти други трябва да го коментират. Аз наистина такива познания в тези области на медицината нямам и не мога така да се изкажа категорично, но забелязвам силни странности, които за мен са така обезпокоителни.
втория съквартирант, който ще предложа за изгонване, това е Жени Калканджиева. Аз съм живяла с Жени Калканджиева 2 месеца вече и доста добре я познавам. Тук тя не показва нещо, което аз не съм видяла от нея. За мен би било по-добре, ако някой си тръгнал тук, това да бъде тя и да мога да тествам своите отношения с другите съквартиранти, с които за пръв път сме заедно. Даже между Весела и нея предпочитам да си тръгне тя. Наистина, ако трябва да жертвам някого, с удоволствие бих жертвала нея. Първият съквартирант, който номинирам, е Обена Волева. Това е една жена, която разполага с достатъчно много интелект. Това никой не го отрича. Но незнайно защо в нея виждам едно огромно неудовлетворение по отношение както на професионален, така и личен живот, което, за съжаление, се изразява в така доста негативно и враждебно отношение към някои хора и персонално към мен. Що се отнася до конкретен повод да я номинирам, това е обвинението към мен, че са глобени съквартирантите поради факта, че бях на мисията с тези очила с диоптър, които съм в момента, и пълното нежелание да разбере, че човек, който има проблем със зрението, нали, това не е каприз от негова страна. Също така наблюдавам, че се опитва да манипулира постоянно съквартирантите, да ги настройва да прави конспирации. И смятам, че това е в разрез с правилата на Big Brother. Как стигна до заключението, че Албена провежда конспирации в къщата? Ами тя е много рафиниран и умел участник, но аз също добре познавам техниките на манипулацията и откривам във всяко нейно изказване така опит да настройва хората един, нали, срещу друг, включително и персонално срещу мен усещам. Смятам, че изпитва амбивалентни чувства към мен, известна доза завист, но в същото време има респект. На какво обаче ти завижда? Ами, смятам, че имам по-успешен професионален живот, по-разнообразен от нея. Общо взето, нейното име се свързва в обществото с популярност, набрана на гърба на други обществени личности, и то чрез скандали. Не е избрала пътя да развие себе си и собствените си таланти, а избрала пътя да коментира, и то по негативен начин, талантите и постиженията на други хора. Аз винаги съм била човек, който е прогресирал на базата на можене и знаене, и тя подсъзнателно се комплексира от това. А защо намираш за нещастна в личен план? Познавам този тип жени, които така нямат щастлив личен живот, и познавам поведението, което следва от това. Все пак Big Brother вероятно знае, че съм психолог и психотерапевт, и има някои специфични реакции, които се долавят при нея. Какви са тези реакции? Ами, например, това закачане с моята възраст постоянно означава, че тя самата има някакъв комплекс на тази тема. Защото когато човек говори за възрастта на другите, то обикновено означава, че той има проблем с това. И последно смятам, че тя е един силен участник, който лично аз бих желала да елиминирам от играта на този ранен етап. Вторият съквартирант е Цеци, поради факта, че той се превърна в сателит на Албена. И също така поради факта, че излизайки от банята, пак в деня, в който ни бяхте губили заради моите очила, го чух да говори зад гърба ми лоши неща. И аз отидох и му казах: Цеци, ако имаш някакви въпроси, задай ми ги лично, нали? И той каза: аз нямам въпроси към тебе. Също другата причина е, че той е много артистичен, но е доста шумен, доста превъзбуден. И това ми създава напрежение. Кой е първият съквартирант, когато предлагаш за изгонване, и какви са реалните искрени мотиви, които стоят за това предложение? Както си му е реда, Веси Ненски. Благодарение на нейни така наречени изяви и изцепки, сме назад с
проценти. Това не е мало важно, имайки предвид оскъдния хляб. Аз самия съм артист, тя също, и си представям, може би изхождайки от себе си и мои колеги познати, че е по-активна, по-забавна. Видях един меланхоличен човек, доста се оплаква. Това за всяко нещо, едно мън-мън така, а пък в същото време и някаква претенция. Но знаеки къде ще попаднеш, трябва да си подготвен точно за такива изпитания. А да бойкотираш, да саботираш мисии, не е окей. Не е активна. Ето това нещо ме вводява. Албена, и то го правя не за друго. Тя е един много силен играч. Не казвам, че разчиствам конкуренцията по пътя към върха. Защо пък не? Но много ми е интересна. Преценява. Аз се виждам, преценява. Нагласи си нещата, опита на играча. Ако аз съм по-първосигнален, по-първолинеен и в номинации, и в поведение, там е друго. Тя има интуиция, има и доста опит с такива маймуни като нас в предаването си. Сигурен съм, че изпитва и ще забива ножове, но нека да видим. Страх ли те от Албена? Не ме е страх от никой. Искам така малко пък да се сдавим, дето си вика. Но така интелигентно, не. Не е да се дърпаме за косите. Още повече, сигурен съм, че тя го е предвидила. Внимавай какво си пожелаваш. Няма проблем. Да не стане, че има. Окей. Но нали това е живота, да скачаме в дълбокото. Селяви. Окей. Гъмце. Яка номинация, браво. Кефи ме. Виж какви хубави неща казваш. Не, много хареса ми. Ще ни я разбрах. Жени си ме познавала преди. Ми дай да виждам нищо ново интересно и са ми другите по-интересни. Ти си същата. Ти ми да го беше казала. Чакай да има време. Нека че вие сте му номинирали. Не, бе, не мога да казвате. Какво? Тихо, нека да ми... Чакай да, какво? Ти си мислил, че сме се номинирали? Кой остана? Ти! Пет. Как пет? Жени Емануела, Джуди Никита и Яя. Пет. Не беше сигурен. Аз тях не е беше страх от мене, бе. Тя знае, че не е остана аз и тя си вика тая да изгона бързо, защото... Но виж, гъми ми харесва номинацията. Даже не се казва. Не знам вие как мислите, но Гъмов май сам се вре между шамарите на Вулева, но видяхте, Вулева оцени стойността на неговата номинация. Дами и господа, в къщата с квартирантите вече се делят по най-различни параграфи. От пушенето до пеенето и лагерите вече се заформят. А ситуацията става още по-заплетена, когато се намесят крайно сериозни теми, като смешките на саката и съдбата на последните моркови в къщата. 22 часа и 33 минути. Войната за надмощие в къщата все още е тиха, а лагерите анализират грешките на противника преди да нанесат съкрушителния удар. Никита не може да преглътне шегата с измислената тайна мисия, която Стойко си направи с нея. И бившият футболист вече категорично е в групата на враговете й. Биг Бъдър каза така, че ти трябва по някакъв начин да бъдеш постоянно до Цеци и по някакъв начин да го ухажваш. Саката си спасикал с екип. И казва, че до второ нареждане на Биг Бъдър трябва да ухажва Цеци. Да. Аз си имам сериозна връзка и тази мисия много не я разбирам. Аз чувствам супер тъпо заради тези измишлени на... Що не избра си прави базик с неговите дружки там? Женя също и тя, но от тях всичко за шегата, нали, така, някакво тарикатско такова. Да, ма що от не на техен гръб. Поред мен те са весела. Може всичко да казват, но е много такава мъдра. Разбира се, тя с това се занимава. Много интелигентни. Те не само, че си позволяват да казват, но си позволяват да принижават, разбираш ли? Те са овър. Нали знаеш, че сарказмът е вид да покажеш надмощието си на другия. Ама на гърба на хората. И това чувство за емпатия, което липсва също така. И това са от хора, които са утвърдени в обществото, разбираш ли?
хора, които си търсят привилегиите, те са достатъчно VIP, за да си имат спалния собствена стая. Чувам на весела гласа. Ама как може? Ма хора, той спусна газ. Газ ли? Някой е пръднал ли? Да. Ако чух я, слъчно ми засмеша, ми домързя да ставам. Да, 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 да. Хора, как, какво е това, бе, добрази? Да, чух я. Той спусне много газ. И вика, ето, ето, кукалка ти рише. Да, ама ето. Аз вече бях потресен, викам, 100% сънувал. И второто събуждане вече нямаше проблем. И тя нищо не изкоментира, викам, аз сънувал съм. Кой се оказа, че изпуснал газ? Явно някой до нея. Сега да ви кажа и друго. Аз поред веднага, защото аз като ходя на чиста пуба и стоят от мен, я-я, и тя пристига и вика, от този пуб много газ ще има. А тя лекичко не го почувствам. Ай, не знам. Помислиш за я-я? Много е готин. Я-я е много сладък. Много е чист. Аз между другото на него, за това, че той отказва нали, нередовно с някакви пълни глупости, според мен. Не, в смисъл. Но на него не знам, защо не мога да му се разсърди. Всеки си собствения свят. Нормално, някакси, той. Нормално той си. Не мога да му се разсърди. Той е много чист човек. И аз на него. Примерно, ако весело ми го каже, да, весело, ако ми каже, това ти повярвай ми, ще иска косата, ще изнам. Виж по нещо е всеки човек. Да, а той е не мен, дразни с беше. Чист човек е това, разбираш. Той е много оригинален. Той не той си казва нещата. Много ми харесва той. Еми, ако го има това нещо, нито гъмов ще има багаж, нито има такъв нич. И пак не му се сърда. Не бе човек, не той и даже да леко нагле, обаче не мога да му се обиди, разбираш и да се обеса да кръща по него. Да. Просто ми е много... Никъв... Много е приятен, много да, е приятен. Шар, той е такъв харизматичен. Mm-hmm. Просто разбираш и много. Просто много е трудно, ама трябва да се опиташ много да не им се връзваш. Аз не им се връзвам дори въобще. Но това се чувстват и... Нали, затова имаш душа и сърце, за да чувстваш. Той иначе е много лесно. Прави се на палячо, влизаш стрелбището и почваш и ти. Ден по-късно. Всички, независимо към кой лагер принадлежат, са събрани около масата, а изобилието на трапезата не е голямо. Съквартирантите разполагат само с основни хранителни продукти, като боб, леща, лук, моркови, ябълки и хляб. И без това скромните запаси вече са на привършване. И Жени взима ситуацията под контрол. А, само да кажа, понеже него го предупредих, моркова е част от подправката на всяко ястие. Не мога да ми рупате моркови по 2-3. Както и да е, сега вече виждаме, че свършват, обаче моркова и лукът са какво да се сглоби, тук ни трябва. Да, заради лещата питам. Да. Не, тя има друг предвид. Да, аз имам друг предвид, днес не е хубаво предвид, той не беше час. Моркови, да. Не, и така, значи до тук си окей, всичко така. Лук имаме много, то лук не може да си да. Значи тогава да си казваме. Ембаргото на морковите е оповестено на всеуслушание, но само 15 минути по-късно, сякаш напук, Джулиана и Лош решават да посегнат към забранения зеленчук. Това е лигавщина в момента, разбираш ли ме правилно? Това е страшна лигавщина, защото с този морков ще вкусиме цяла манджа за 20 човека. А не, преси, сега... Има много моркови? Или няма много? Добре. О, реално се е така, тя, какво да прави? Сега на Жени държа това, да го оставим. Ага, добре. Мисля, не е да го сподим. Да, много ясно. Искаш ли аз да го? Аз съм възпитана, ако имам два моркова и двата да ги дам. А не да идвам да гледам хората в устата. Ти какво ядеш? Ти сега това, що го ядеш? Ти как го ядеш? Така, че зласка слуша ти хора. Но мен не ми показва, мога да го кажа пред нея. Чакай, че, тя по-оканка на обича.
Ами даже тогава не слагай оцет, само солото. Не слагам, да. Да, айде, давай. Не съм, тя е на масата. Отивай. А чакам, нали аз ще не съм? Микката е защо? Това беше морковито. Ох, моркови неща са... Който не може да мине, защо ми... Чакай, бе, не, бе, не. Не, преди това още опитах се да е точно. Да. Ама продължи да нещо правя. Ето, не, бе, не, бе, не, бе. Чакай, не, тя малко губи авторитет. Чакай, тръгна, тръгна. Претенциите по принцип трябва да има трики. Знаеш какво и винаги за нещо може. Сигарите ми... Как е да изчезнат на пълно, леле, тук ще стане апът човек. Види кое си мое. Винаги в единствено число се говори. Да. Моите сигари, моята салата, моята боже. Какво е това? Е, така си вземаш и си къцкаш. А, това като в дискотеките. А, добре, а не трябва ли да има вътре водичка, лимонче? Да, обаче оцет за тази да има някой да го и аз заради нея всъщност го оставих без оцет. Но ако искаш оцет... Е, защо? Добре, ето дай едно на обеда и всичко останало да бъде. Да, глеса, те са всичко. Много ясно, че ще вземе. Вижте. Нали? Вау! Това ми беше достатъчно. Много ми беше. Става точно както иска. Ох, не мога. Аз съм много доволна. Я. Видяхте ли, Джули, как се кефи? Все едно тя хрупа моркова. Не съм яла, ама веднъж гледах Жени как яде и ми хареса. Жени обаче е над нещата. И с моркови без купона си тече. Сега, дами и господа, нека оставим морковите на страна. В къщата вече се разпределят групички и по-големи групи. Я-я също можем спокойно да го броим за отделна група, понеже продължава да се държи сякаш не е сам в главата. Само изчакайте да видите как ще номинира след прекъсването самия той. Месията на Лагабунга! Дами и господа, гледате Big Brother Most Wanted и първите номинации за сезон 2018. Те се случват при нас в гъсто задимена къща под съпровода на силно хъркащи съквартиранти, скандали за моркови и музиката в главата на Я-Я. По принцип, всичко това е невероятно смешно, но някои от участниците ни приемат положението изключително сериозно. Време е за това да им бием една сериозна доза номинации. Да видим дали ще се успокоят. Мен лично ме съмнява. Кой е първият съквартирант, когато предлагаш да изпълнване? Първият съквартирант е Стойко, определено. Аз смятам, че ме зле постави с уж мисия, която в последствие се оказа фалшива. Защо според теб избра да излъжат именно теб? Значи той е човек, който се води леко по течението, той веднага усети къде е групичката, хората, които се подкрепят. Аз не съм от тях, аз съм малко аутсайдер. Повечето от съквартирантите вече се познават и според мен той се опитва да се пригоди, прикрепи към тях. Какво мислиш за тази групичка? За съжаление имат едно водещо качество, което не ми харесва и то е, че искат да се чувстват привилегировани. По принцип харесват шегите, но не на тяхен гръб, на чуж гръб, ако може. И естествено по възможност той, този, с когото не са емоционално обвързани, в случая мен или Стоян. Вярваш, че за групата е лесно да се подиграва с останалите? Разбира се, че им е лесно. Стото яги на чуж гръб са малко. Също така има хора, които пък са така, нали, по течението. Другата поговорка. Наведена главица, сабя не, не я сече. Те определят хората по популярност. Този човек е по-популярен или трябва да внимаваме и тук няма да вкарваме коментар. Докато аз не съм така. Те са предубедени или по-скоро
даже дори несигурни и ги е страх, не искат да си развалят комфорта, така мисля аз. Мисля, че са влезнали, за да има комфортно, да има готино, някакси така да избутат, нали, до края на сезона и ние да сме, да си ходиме, те да си останат и да има окей. Okay. Има ли тази групичка лидер? По принцип, Жени се изявява като лидер. Не знам дали е лидер. Втория ми номиниран. Защо номинираш Жени за изгонване? Хитра е и малко лукава, но не мисля, че е достатъчно мъдра. Мисля, че тя дава шанс на хора, които са за нея приятели или близки, за да ѝ е по-лесно. Аз предполагах или се надявах тя да бъде малко по-справедлива. Тоест да съди по собствен опит, а не по това, което вече е познато и да избира по-лесното. Какво се изразява лукавството на Евгения? Тя задържа кръга от близките хора около себе си. Аз съм абсолютно сигурна, че тя ще номинира мен, както и цялата тази групичка от хора, които са в нейен кръг. Тя не се интересува от аз какво имам да дам или какво нямам да дам, просто съм nobody. Първият съквартирант, който предлагаме, Никита. Нищо не мога да разбера нито каква е като човек, нито какво мисли. Как намираш поведението и в къщата? Ми странно, такова едно шантаво. Обажда се по някое време, намесва се в някакъв разговор, абсолютно неадекватно. Вчера направи една реплика, която малко ми издразни и аз опитах да я разискаме, нали все пак да обясни за какво става въпрос. Ние пушихме наргиле с Благой и нещо бяхме много весели, смяхме се. Тя постоя права до нас и в един момент каза, сега точно тук трябва да дойде Златка. И аз питам защо, нали, в смисъл, в какъв смисъл, нали. Беше такова някакво... Не можах да изхвана въобще идеята. Попитах я, нали, какво има в предвид. Тя вика, това си е между нас, само ние си знаем. Впоследствие, естествено, аз попитах и Златка. Аз съм от хората, които, когато има някакви недоразумения, обичам да ги решаваме веднага на момента. Златка се оказа, че тя не знае за какво става въпрос. Нямам абсолютно никаква такава комуникация с нея. Говори неща, които са ми объркани, влиза от тема в тема. Просто не мисля, че мога да живея в едно общество с това момиче. Джулиана Гани предлагам. Няма никакъв живец в нея. Първо говори много бавно. Първо не говори с мен, много рядко. Може би за тези няколко дни сме си казали нещо от сорта, искаш ли чай? Нали, две изречения. Имам чувство, че ме отбягва, не комуникира с мен. Не знам, плаши ли се или... Все едно ще живее в нейния собствен свят. Далечна ми е. Общо взето, те двете са ми някакси... като някакви отцепки, така, от нашето общество. Даже се чудя за какво си говоря постоянно. Кой е първият съквартирант, когато предлагаш за изгонване? Какви са реалните искрени мотиви, които стоят за това предложение? Я, защото има някои мисии, които не може да изпълнява. Добре, айде, защото проваля мисии, така да кажем. Как намираш оправданията му? До някъде го оправдавам, до някъде не. Може да измисли вариант, в който да си ги изпълнява просто, без да има контакт. Защото аз също имам проблем с това, пък, нали, ги изпълнявам. Като аз имам и проблем с това, че не искам да ме докосва никой. А той Що? Също... Ми не искам. Не ми е приятно. Трябваше аз да си измисля религия. Хубавото весе. Пак не може да си изпълнява мислите и обрече всички на това да нямаме достъп до склада, да нямаме бюджет за следващата седмица. Затова я номинирам нея. Кой е първият съквартирант, когато предлагаш за изгонване? Ами нямам такъв. Затруднен съм много. Ми ти си затруднен, обаче че трябва да номинираме. Не виждам как, защото наистина не мога да посоча една душа от всички заобиколени, с които съм заобиколен. Да, но ще трябва. Да, добре. Имам разрешение за това. Пак ли Благодунга? Не, като жребий един вид, като лотария с затворени очи взема две снимки от един куп снимки. В смисъл, това ми е единственият начин, който аз би могъл да се справя с тази задача. А къде отиват мотивите?
Ами там е работата, че един не мога да намеря, тъй като всички са били изключително мили и добри към мен. И аз не мога да намеря един кусур в никой. В смисъл, ако тръгна да изнамирам, аз ще трябва да излъжа. А пък не бива да се лъже. А пък не бива да се лъже, да, точно така, брадаре. Ами, брадаре, няма да станат така нещата. Не може да номинираш чрез томбола. И тук имам проблем с това нещо. Какво? Как да го разрешим това? Ти си пълен с проблеми на всяка крачка. Не мога да хвана, да взема единия и да ударя другия. Тоест аз трябва двама да номинирам днес. Единственият начин да го направя е като от куп снимки взема с затворени очи две. Пак ще изпратиш двама на дръвника, само че няма да имаш огризения за това. Не, огризение няма да имам, защото такава е част от играта. Ние всички влизаме тук. Тогава знаете, номинирай. Даре, обаче не мога да номинирам никой. Аз трябва да го изтегля като жребий. Ма не може. Да, бе, да, ясно разбирам. Обаче аз мислех... Ами тогава защо го предлагаш на Big Brother? Ами аз го предлагам, защото си мислех, че като влезе... Нима предлагаш на Big Brother да тръгне срещу собствения си правилник? Не. Но, нали по принцип... Няма сценарий. Big Brother няма сценарий. Да, но има правилник, който е такъв добре. Вече 14 години. Добре, разбирам. Правилник е еднакъв в 50 територии, в които се излъчва това предаване. Добре, разбирам, обаче... Стоян, ще номинираме ли днес или не? Ами, ще номинираме. Айде тогава. Преди да влезе в Big Brother, аз си мислех наистина, че тук ще влезе с хора, които... Ще са много лоши. Примерно ще имат изявени кусури. Много е лесно после да кажеш... Ето, този човек, примерно, направи това, или това, или това. Докато аз досега не мога да намеря в никой нищо. И сега какво излиза Big Brother, вкарал в къщата хора без кусури? Ами, аз това виждам, може би за първи път от 14 години това да се случва и аз да съм човека, който се случва да бъде сред тях. Обаче аз наистина не мога да намеря нито един кусур в никой. Съвсем сериозно, от чиста душа и сърце ти го казвам това нещо. Бих брал да ти даде възможност да обсъдиш със себе си процеса на номинациите още малко. Да обмислиш решенията си. Добре. И Бих брал ще те покани отново. Добре. Да чуя номинациите ти. Добре, а аз може ли после да взема тези снимки? Не може. Ами, добре, хубаво. Значи, в такъв случай аз какво трябва смисъл да излеза сега? Да, и да мислиш. Да, добре. Никой не е късен да се изложи човек пред обществото. Ти си кой? Свършиха ли? Аз се течват. Бата, няма такива номинации за мен. Остана джулката и кой? Да. Той с посочването, нали, трябва да го видим. Да, дами и господа, смешно име на нашите съквартиранти, но дано Яя в крайна сметка успее да номинира, защото иначе не ми се мисли какво ще е наказанието на Big Brother. Ако Стоян е единственият съквартирант, който има проблеми с номинациите, то определено всички имат сериозен проблем с хъркането на Никита. Но Цецо и Албена измъдриха един брилянтен план как да се справят с тази напас. Схема, на която дори саката би завидял. Два часа и 12 минути след полунощ. Съквартирантите под покрива на Big Brother все още не са си легнали. А причината за тяхното безсъние е потънала в дълбок и гръмогласен сън. Никита, ако кажем, че хърка, вече според мен ще изпадне в интровертност на бука. Аз сега взимам тапката от Жени. Взимам тапката. Но човек чува се дъскорезница, знаеш какво се казва? И не спира. Чак ми стана жал, защото... Ма човек не е такова време да прихърка малко, нали? Да, хръкне, хръкне и млъкне. А то не спира човек, върви. Чак ми става, но мен не удобно, разбираш ли аз. Първи път е така и бутнах възглавницата, втори път викам сега, не мога постоянно да и бутам възглавницата. Ти кога ще спиш, ако само я буташ? По едно време ми се да хопри
при джуката да кажа, може да се подпирая нещо или... Ами тя и джуката кога ще спи, ако само трябва, тя чува ли я? Мале, чува и си мисля съм аз. Как спи тя до нея? Аз не мога да спи такъв човек. Не мога, не. Стапи само. За уши може да спи. Представи се чува, просто по-заглушено. Не, ама иначе ако това става някаква симфония. И въпреки симфонията, съквартирантите все пак се отправят към общата спалня, където главен концертмайстор Никита Джонсън продължава своето соло. Аз ще мога да махаме дрехите от пастата, където са до нас. Да. И два ли ще го отбим? Три. Утре ще го предложи. О, не, не, не. А не, ще кажа нещо. Ти знаеш, какво ще стане? Слушай, ще идея на Стойко. Сакалиев. Ще кажем, че Стойко Сакалиев го е предложил. И обаче... Отпусти ми на удара. Да, да. Ще кажем, че ще кажа, Ники... А вы знаете, ще кажем, но са това като учито. Стойко Сакалиев предложи, обаче не помолиш от мен от това. Да ти кажа, че... Кончитах сме по-така. Ти смириш, бе, тази тая за тебе, тази си чувак. Ти тоже знаеш от него. И сега не скажи, бе. Хайде, бри. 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 Ще кажем, Стойко с нощ ще предложи и много е неудобно да ти каже, дай да изолираме тази тази, защото той не е спал цяло нощ. Да, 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 но чето се пак втора нощ ще кажем. Ще ти донесеме четири сушени, първо друго. И всичко бе, ще го правим ли голото, ако трябва. Бяко тя са на вие. Ми ще го правя ти на там, но... Мале, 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 това го правим, да знаеш. Ти се душиш. Душиш. Да. Ден 5. 8 часа и 59 минути. Нов ден под покрива на Big Brother. В къщата на най-търсените реалити герои все още звучат финалните трели от соловото изпълнение на Никита. От коя страна хъркат? В смисъл от... Южната, северната или западната страна? Циклона от хъркане пристига от северо-исток. Как си ти? Така е легнал? Да. От северо-исток, значи от там. Да. Аха, от там циклона. Да, циклонус. Да, циклонус. Пристига да. Много така с така една скорост, така постепенна и да се усилва рядко. От приштвова? Да. Alright. Аре, Big Brother, вече е време да пускаш музиката. Не така? Аз се наспъл. Да. Чух какво хъркане по-станах. Кой хърка така? Никита.
така ли? Да. По едно време сутринта, не знам колко е, 5-6, така се будя и нали, не ми се става, свирка, обаче седа и гледам свирка. В точка. И какво да правя? Не така знам. Беше, така беше, да. Никитаме хора направо много, много силно. Силно беше, да. И се завива през глава да не се чува толкова и то пак, но много силно. Обена, дърка ти това вече. Защото носа ми беше по-добре. Аз не съм се чула, значи мисля, че много малко. Стойко, какво вика, че че я чул? Стойко, не знам. Стойко, ти какво викаш, че какво? Че си чул ли? Че си го спиш? Ти чул ли от нашето легло нещо? А чул съм го изпух, не знам точно къде идва този сигнал, но... Е, не знаеш, слушай, за това си говорих по път. Не, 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 аз не знам, смисъл, по време лош го чувах, сега не знам. Добро утро. Ако значи, тя е чула, значи е до нея. Според мен трябва да искате етапи. Не, бе, не, а, ми аз заспах, ама... Ма трудно. Сигурно ви е по-близо, там е. Аз това се завивам пред глава всеки ден. 11:59. Темата за циклона Джонсън вече очумява, но борбата срещу него не спира. Още с нощи Цецо и Албена съставиха сериозен план за изолация на хъркащата Никита. Време е Стойко Сакалиев да попадне в пъклената схема на двамата конспиратори. Аз хърках ли с нощи? И какво ти каза Стойко, че? Еми, че не се е наспал и ако може в това помещението, който хъркал да отишъл в гардеробното, да сме му пренесяли леглото. Еми, освен като някой ме чува да хъркам да ме събуди, си сложа хапките, капките. Ама аз не мога, не съвестно ме. Ама не, ти сам ще кажеш, ехо, хъркаш и аз си пръсна сам. Ми, каквото такова? Ама... То вече цяла България не разбра. Да, да, остана на ръце на такова. Напомня ми преди да си лега да си го сложа. Национален проблем с моето дишане става. Ами не толкова бързо обсъждахме, че то вече... Не, по-смешно беше Стойко, как се оплакваш си като малко дете. Да, ме, че може би не знам какво. Какво казваш? Еми, ви кара ни да сме промесли, да, викам, да то не може, викам, ти добре да ли си? Да говорим на Обена, да говорите тебе, че на него му е неудобно, да вземем тия тук дюшети, да ги наредим. Това аз като казах, че нямаме да, какво да го замести. Да, да ги преместим вътре, където ни е гардеробната и да изкараме вътре. И да сме изкараме щендера някъде. И да като нора. А пък тя да, предложи нора. Друго. Тя предложи друго. По-добре той еми, според мен те да се разберат, който се съгласи и той да спи там, като е толкова голям проблем. Аз не чувам нищо, така че мене ми е се тая. Бих искала да спа изолирана и бих искала да пробвам с... Аз добре с него те хъркам толкова много бе хора. Аз не знам, защото спа много дълбоко. Чука, колко да е? Просто по-силно хъркаш. Аз защо не бутнеш или аз събуждам ли те? Не мога. Много ми е жал за Стойко, той не се разпа. Защо? Какво? Класик, аз ме класик. Защото... Знаеш какво е класик е махта немски? Как? Класик е махт. Какво? Отлично, невероятно, страхотно... Само в тази сфера. Чакай само да я кажа да ме мъчам. Повтори, класик е махт. Повтори го. Не мога на немски да повтарам. Повтори го, класик е махт. Аз като говоря с теб, ще ми се карам. Що не съм спа? Защото имаше си улица, ще ни трови от всяка рез. Той много иска да дойде да спи във вашата спалня. Трябва някой да ме побутне, дори да не хъркам, който си ляга късно, аз се пръскам. Сега му казах, че сме и катари, той иска. Нямам, имам само прозрачни. Някъде няма ли някакви останали? Ами не. Мен другите ми ги взех. Е, Обена, да не е първи клас голям по междучаса. Защото му е неудобно. Еми худе, ма тя. Защо да му е неудобно? Не знам, и аз му казах, че сме казали, че той ни е казал. То на мен ми е още по-неудобно. И аз му казах, че сме казали, че той ни е казал. Да, и той сега вика, аз ще кажа, че не е вярно. От мен ли ми е неудобно? От мен? Е, как ще кажа, че не е вярно? Той сега каза, че кажа, че не е вярно. От мен му е неудобно. Е, сега не е вярно, издърваш. Моля ти да не ми. Добре, няма, ама нека добре, как? Как може му е неудобно? Е, сега неудобно ми може да направи заблеска на жена да спи вътре. Е, да, ма това е много... Гълбо. Да, се едно зазида и ти я жива там. Глупости, Нора, не е такова спа там и даже беше кралицата на къщата и не знам си какво. Ужас. Добре, аз как да говоря с той? А, не, не, да говориш, да не стане скомфузно. Добре, аз съм съгласна да се премества. Не, абсурд. Това е голям игнор. Да, ма, да. Се едно зазида и ти в стената. Или ако искаш, говори с него по-добре. Да знае, че му е неудобно. Ще отрича.
Ако мога да го предразположиш, да му кажеш спокоен тон, че няма проблем. Или ако искам... Да, ще го направя по друг начин, по-късно. Сериозен майтап. Стойко обаче се оказва във вихъра му, без да е желал. Не по своя воля. Дами и господа, големия въпрос обаче стои така. Дали я най-накрая ще склони да жертва малко от своята положителна карма и да натрупа отрицателна такава, като номинира някого? И разбира се, кой тази вечер ще стане първият отпаднал от надпреварата? Останете с нас! И елиминации в едно. Остава само да чуем думата на двама съквартиранти, преди да получим окончателния списък с номинирани и да отворим линиите за гласуване. Един от тях е знаменития Стоян Роянов, Яя, който изглежда не би номинирал и комара, който го хапе. А това вече намирисва на голям проблем за всички нас. Другата е импулсивната Джулиана, която като нищо може да номинира първата си дружка в къщата Никита, задето хърка като дъскорезница. Да видим обаче дали ще го направи. Първо искам да номинирам Стойко Сакалиев. Лично към мен той не се е държал зле, но мисля, че с доста съквартиранти си направи шеги, които ги обидиха. И според мен, ако някой си прави шега с някой, не трябва да е на гърба на друг човек. Също така ми направи лошо впечатление, когато днес каза, че трябва да игнорираме, да затворим Никита в стъклената стая. Все едно тя е някакво куче заради проблема си с носа. Наистина, тя си има такъв проблем, но пък не мисля, че това е начинът. Трябва да го решим задружно, а не просто да игнорираме. Какъв точно е проблема? Еми, доста хърка. Ей така. Доста е музикална, така да го кажа. Вторият съквартирант, когато предлагам, е Жени Калканджиева. Защото Жени винаги без мнението е да е искано, тя се намесва. Доста често си сменя настроенията, както е в добро настроение, изведнъж изпада в някакви нейни нерви и после се прави, че все едно нищо не е било. А когато има скандали, дори не се намесва. А точно тогава трябва всъщност да се намеси. Тя тогава се прикрива. Или спи, или не знам, нещо друго прави. Не ми се струва доста искрена. Много живо се вълнува от нашия живот, а самата тя разказва много малко за нейния. Така че мисля, че е доста скрита лимонка. Освен това, намира на доста неща, недостатъци. Например, когато аз направих питка с продуктите, които имахме, а те не бяха особено много, тя 20 пъти повтори как питката ми не е хубава. Даже използваше едно наименование. Тя казваше, питката е много глетава, има много сода, не става за нищо. Ами добре, бе, Жени, като е така, направи ти по-хубава. Ами да. Така че, заради това я номинирам нея. Брадаре. Здравей, Стоян. Биг Брадър се надява вече да си готов. Защото Биг Брадър е готов да чуе твоите номинации. Кой е първият съквартирант, когато предлагаш за изгонване и какви са реалните искрени мотиви, които стоят за това предложение? Добре. Тогава ще трябва да го направя по някакъв начин, който да съм в съгласие с себе си. Мога ли да го направя просто? Давай. Добре. Въпросът е номинациите да бъдат мотивирани, ясно? Да, да. И да добре. Са искрени. Да, да. Смисъл, че това, което ще направя е следното. Окей. Джулиана е първата. Да видим сега защо. Абсолютно никаква идея. Е. Не, не, просто защото аз го правя с жребий и с затворени очи. Просто защото наистина с почет и уважение към... Ако искаш, го прави с кокълчета на кафе, да. Хвърляй на зарчета, гледай на кристално кълбо, каквото искаш. Въпросът е да има мотивация. Да. Защо номинираш Джулиана за изгонване? Нямам такава.
няма нещо, с което някой да ме е обидил, наранил словесно, физически. А може би е прецедент сега, но което се случва. Наистина, аз не мога един човек да каже, че не ми харесва заради нещо. Просто не ми се случва, не ми се е случило. Много ти е важно да си безпрецедентен, нали? Да съм безпрецедентен. Mm-hmm. Или да съм прецедентен. Да нямаш прецедент, кое не разбираш? Да нямам прецедент в кое? В поведението си. Тоест, не разбирам за кое точно. На къде биеш, не разбирам много, но... Сега ще ме разбереш. Да. Трябва да избереш следното. Дали Big Brother да ви спре топлата вода или електричеството в къщата? Еми, не мога да ти кажа... В такъв случай Big Brother ще избере. От тук до второ нареждане на Big Brother, заради неспазване на правилника по отношение на номинациите, Big Brother ограничава достъпа до топла вода в къщата. Можеш да предадеш това на останалите. Свободен си да напуснеш изповедаването. Спокойна вечер. Ами аз трябва да ви предам нещо. Да, за което огромно съжалявам, че ще има следното спиране на топла вода. Какво? Къщата ще спре топлата вода. Защо? Ами, понеже не спазвам правилника. А кой не си спазил? Аз не съм спазил. Защо? Какво си направил? Тъй като съм номинирал някой, обаче не можах да се обоснова. Да. Да, не, аз просто, защото не мога да намеря кусур и за това. Ти си казал само името, а без... Ами аз избрах името по определен мой начин. Ясно, разбрах. Да. И има тенджери, аз ще топля вода. Да, беше топля вода. И на всички. Разбираш, в смисъл, че няма проблем. Но в смисъл, че не мога да вървя против себе си, разбираш ли, човек? Не, бе, не. Всичко е наред. Милички, не е малко. Добре, не, чакай малко. Що се го намерили, що той не е трябва да направи ни разговор. Защо точно? Трябва да ти кажем нещо. Изобщо не се притесни. Не, момент. За кое? Ми номинирай се ни. Ама как да го направя, когато аз нямам никаква идея, че то не е да фанеш един, да удариш другия? Въпросът е следния. И слушай ме много внимателно, защо ти го казвам. Не си виновен. Въпросът е, че вече не ти ли стана ясно, че трябва да играеш играта? Ема дари, ма каква е играта? Играта е така, че трябва да номинираш някой, да. И да имаш аргументи, които... Аз не стига, че съм, че съм номинирал някой, но тези аргументи откъде да ги изкарам? От там, където слънцето не свети ли? Ами аз ги изкарах от там. О, мен ги изкарах от там. Всички ги изкарах от там. Бъде много интересно за играта, Яйо. Все проваля мисли, все се оправдава и никой не го намраза. Значи, за да ни спрати осветлението, ще те помоля малко по-хард по книгата. Разбираш, та книга е задължителна. Книгата не се съвпадна с реалността, която се случва. Значи, нагаждаш я. Вкарваш реалността в книгата, иначе просто става лошо. Вкарам като те са две различни... Ами ето, аз ти казвам. Абе, ние трябваше да предварително да му кажем, че... Не, така се смъртам. Не си му казах за втората. Аз не се усетих да го успокоя. Никой не се усети. Да не се много едално се студено. Аз само се замислих, кой ли ще номинира Яя? То няма кой да номинира той. И трябваше да се сети, да му кажа ти да кажа. Да. Не бе, да му кажа, че по принцип е хубаво да номинира някой, защото... Ще стане по-лошо. Пред топлата вода.
Това е неизбежно. Значи в понеделник един си тръгва. Няма как. Отрежда ръка. Значи как тялото ще работи най-добре? Как тялото ще работи най-добре? Ще ти отрежеме ръката. Коя ръка да ти отрежеме? Виж как можеш да избереш. Не, не, примерно. Ти ми казваш примерно коя да ти отрежеш. Ами ето, казва веднага коя. И ти ми даваш отговор. Да, е така по същия начин. Не, никой не го мрази. Ако е някой друг, аз веднага ще озубея. Но той ти как обяснява, че няма как да озубея към него. Ако ще да ни спрати тока и всичко. Такъв така го обяснява, че готвен го обяснява. Или че си го чувства. То в този живот не може. Да, той е прекалено добър и чист. Никой няма да ти не сърди. Гледай сега колко е просто ти го обясня. След един месец всички се махаме, всяка седмица по един излиза. В един месец ние ще си тръгнем. И просто един ще тръгне тази седмица, другия другата. Разбираш, няма някаква драма. Ние не оставаме тази конфигурация край. Днеска... Ние няма ли да останем за винаги така? Не, неделя е финито. Финито в неделя. Поредната криза в къщата е факт. А Яя се превърна в истинско доказателство, че пътят към спиране на топлата вода е усеян с добри намерения. И въпреки, че всички понесоха новината стоически, изпълнени с мир и любов, Албена Волева е единственият съквартирант, който има око за тъмната страна на ситуацията. Не съм ясна, най-жърцо готовните, но сега в един момент трябва да прецениш кое е по-малкото зло. Не може себе си чак такъв кул да се издигнеш, разбираш ли? Защото ето и те всички тук ги чувам, той е такава свята душа, чиста душа. Каква чиста душа? Ти заради себе си, значи заради своето его, да не си е толкова накърниш своите душевен комфорт, ти жертваш комфорта личния на 13 човека. Ти разбираш, това е егоизъм. Аз се подхвали, Ран. Аз сега накрая ще се скарам с него. Невероятен образ, дами и господа! Невероятен! Я-я отново удари големия бинго джакпот и докато музицира под душа, ще трака с зъби като с кастанети. Това си е джакпот! А по край него, между другото, и всички останали. Признавам, такива номинации не бях виждал за 14 години, но ви свършиха. Искаше ми се да бъдат още и още. И така, както е по правилата, номинирани са трите най-високи резултата. Или Весела, Жени, Никита, Албена и Стойко. И сега е време за светкавичните елиминации. Един от тримата си тръгва вкъщи, при топлата вода, при любимите хора. Още тази вечер линиите за гласуване, дами и господа, са отворени. Ако искате Албена да продължи напред, изпратете SMS на номер 17701. За да задържите Весела в шоуто, подкрепете нея на 17702. Може да спасите Жени, като гласувате на 17703. Ако смятате, че Никита трябва да остане, номерът е 17704. И за да спасите Стойко, изпратете SMS-а си на 17705. Гласувайте сега, дами и господа! Шоуто приключва за един от нашите съквартиранти още тази вечер след по-малко от час. Уважаеми коментатори, Кали, Криси, Славена, откъде да започне? Може би от това явление. Хората тук се смяха на Я-Я, онези вътре и те се смеят. Как си го обясняваш? Ти го познаваш, имате и обща песен. Имам удоволствие да го познавам лично. Я-Я е типичен пример за човек, който дух, тяло и разум са в едно и той не нарушава този комфорт по никакъв повод. И дори Big Brother няма да го извади от този комфорт. Но мен това ме радва, защото това е една сюжетна линия, която кара както драгия зрител, така и хората в къща да се смеят. А това е много рядко срещу, но вие знаете, че ние сме свидетели повече на конфликти и интриги, отколкото на неща, които ни размиват. И най-хубавото в целия случай е, че той е готов да топли вода на всички съквартиранти, в което аз не виждам никакъв егоизъм, в който го прекна Албена Волева. Така че аз искрено му се радвам. Крити, бък в системата ли ни е Я-Я? Или...
изключително свеж полъх е в предаването. Първоначално ми беше много странен с тази необичайна религия, която има 3-4 последователи в България. Вярваш ли в нея? Ами аз за първи път, аз даже търсих в интернет, не мога да открия философията. Тази религия е оправдание на неговия морал и той така намерил начин да се спасява. То е ясно, но защо го харесват? Ясно, че е необичайен, че е ексцентрик, защото той показва и не го играе чистота, точно, доброта, липса на каквато и да е конфликтност. Това са страшно дефицитни днес неща. Просто и липса на топла вода обаче. Да, обаче той дори ще им топли. Ще им няма топли, няма никакъв да е много симпатичен. Знак за какво е появата на Яя в шоуто и това одобрение, което той получава и сред хората, и сред съквартирантите. Според мен е за един дефицит на такива хора навън. Ще го обясня с номинациите на Обена. Тя номинира Весела, като каза, че тя се притеснява от външния си вид, че това е това. Всички хора вътре масово и вътре и вън са гримирани, направени, оперирани и всичко останало. Това е един човек, който е изваден от това цялото нещо. Той абсолютно не е част от него и затова всички толкова му се радват и го приветстват. Външния вид е най-малкото при него. Вътрешния е по-важен. Не само за външния вид. Тук говорим, че той не се опитва да се впише в цялата тази среда, която ето в момента мисля, че е в основата на пак на някаква... Не, той някакъв... се вписва да съвсем да, друго. Как съществува този човек извън къщата? На мен ми е интересно. Как съществува той извън къщата? Перфектно. Перфектно. Дами и господа, вие не спирайте да гласувате за своя фаворит сред номинираните. А след паузата ние се връщаме с бурята, която Яя заформи и тенджерата вода, която той трябва да стопли за всички. И ще видим първия директен, сериозен сблъсък в резултат на номинациите между строгата господарка Жени и татуираната бунтарка Никита. Ще е много драматично. Останете с нас. Wanted и преди паузата първите номинации приключиха с това, че Яя не успя да номинира. За наказание Big Brother демонтира бойлера и в къщата сега карат само на студена вода. Това обаче, скъпи мои, не е най-страшното. Истинския леден душ те първа предстои за един от нашите номинирани, защото някой напуска шоуто още тази вечер и само вие решавате кой. Ако не искате това да е Албена, моля спасете я с СМС на номер 17701. Може да задържите Весела, като гласувате за нея на 17702. За да продължи Жени напред, изпратете SMS-а си на 17703. За Никита може да гласувате на 17704. И ако Стойко е вашия човек, неговият номер е 17705. До тук видяхме съквартирантите да се делят на пушачи и не пушачи, на хъркащи и не хъркащи, на пеещи и не пеещи, на правещи си смешки и не правещи си смешки, на ядящи моркови и не ядящи моркови. А след събитията, които видяхме преди малко, имаме още една сериозна разделителна линия. И тя е по отношение спрямо екстравагантният нарушител Яя. 22 часа и 44 минути. Днес Яя за пореден път прояви своята странност, като този път номинира на сляпо. Опитът му да заобиколи един от основните закони в играта заляса квартирантите със студен душ. След тази солена глоба, снисхождението на повечето съквартиранти секна, както и последната капка топла вода в кранчетата. 12 човека правим също. Ела, ще кажеш и за мен. И аз мога да взема това решение. Бих брал, съжалявам. Бам, тока! Тя, Биг Брадър, съжалявам, не мога да взема това решение. Да, смело сме. Словете, Биг Брадър, нали, за това играем, за да имаме това, за да имаме това. Значи въпрос е, ние играем, за да се да, тихи, че ми не печели. Който не мога да взема решение, тук съм край, казвам, сега стоиш прямо прав, не сега в момента. Прямо, не бе, не е с**бам, стоиш прав, не се възползваш от нищо, защото не мога да вземеш решение. Играта е такава. То не е ли игра? Познавам се от 20 години. Това е игра. Ама ти не спазваш правилата в играта. Аз не съгласен с теб, аз не съгласен с теб. Не бе, ти не... Аз просто се опитам, аз го разбирам, просто въртлет, той не виждаш ли, че е друг човек. Вие какво искате сега?
Не, опитвам се по някакъв начин. Аз също го разбирам, но играта е друга. Добре, чакай сега с Василия. Така е, да. Играе, какво да правя? Ако свършат, аз ще продължа. Никой от тук не заслужава. Не заслужава. Никой от тук не заслужава. Твоята добрина. Да. Така че, да, казвам. А ти казваш, че всички сме еднакви. Да. И ние сме добри. Да. И въпреки това, аз не съм ли добра за това, че не съм отказала нито една мисия, която не ми е приятна? Това не е ли добрина? Аз му обяснявам по друг начин. Ти му обясняваш по начин, който ние сме лоши, той е добрия. Тук, защото така се... Ехо! Веси, никой не напада. Ти се появяваш изведнъж от някъде, решаваш, до сега се смяхме. До сега се нападам, обяснявам на него какви са правилата. Аз го виждам, че той се травмира в момента. А, изведнъж, ти казваш кой травмира, бе, така ли? Ако ти оставя 5 дена без вода, знаеш каква травма ще ми нанесе? Ти тук, като ми пищиш. А какво си дошла и се месиш? Отивай да спиш весело. О, аре! Номер 1 искам да знам аз какво трябва да направя. Питай, като не си, или споделяй. Нещо от сорта на това. Ма той е някакъв малоумник ли е, бе, Жени? Само искам да попитам това. Човек. Възрастен, зрял, интелигентен, разумен човек стои също теб. Много комбинативен, хитър, много по-умен от тебе. Като хитър Петър, примерно. Не като хитър Петър. Много по-умен от тебе. И не дей въобще да си, да не го оценяваш правилно. Значи тези снисходителни към него разговори не са това, което се случва. Гледай го внимателно, него, като говори. Просто го гледай. Не е влизал брадъра, бе, човек. Не е влизал. Той живее в необитаем остров, не, няма телевизия, а паднал вчера от Марс. Човек е научил в Штатите, братче. Знае перфектен английски. Ама не, разбираш, това е нелепо. И ние го като някакъв новороден ще го обучаваме, той какво да прави. Сега някакъв глуп пак. Ти да моля се, то час безкрайно. Поне следващите ти номинации са ясни. Бинго! Е, какво? Не, е, защото не е бинго. Ама всичкото отгоре имат наглостта. Той човек, дето по цял ден им върви по гайдата, готви им, правим кафета, весели ги, свири им, пеем, така нататък. Имат наглостта, те да го мачкат постоянно за всяко нещо. За мисиите ни изядоха. Нали? Сега пак... Какво желаеш? Искам да влезеш в играта. Не, не. В смисъл да забравиме, че... Всички знам, че това е игра. Кажи ми следващия път, когато ми... Ма ти я играеш, бе, човек. Добре, добре. Ти си влезнал да си показваш твоето достоинство и твоите мисли и твоето мислене. Добре, да, а ние сме да хора, които какво правим тук? Идваме тук и а какво правим? Играем. Не бе, ясно. Играем. Да. Ти провали мисия, аз страдах заради теб. Втора мисия, страдах заради теб. Трета мисия в момента. Страдам заради теб, повече няма страдам заради теб, разбираш ли? И по-добре да излезеш, игра, защото ти ще ни смачкаш тази игра. Ти ще ни разгониш фамилията тук вътре, за това, че сериал, ти не виждаш. Еми, човек, гладни сме, жадни сме. Да. Слушай, сега нямаме вода, ние сме жени. Жената без топла вода не е окей. Okay. Няма проблем, аз ще се върна не, okay, затова чакам в първобитно общиния строй. Какво ще ми вземат дрехите? Затова се номинират хора, които пречат на живота. Тоест ти щеш да ни накараш да те номинират. Аз не го споменах три пъти от цялото до сега. Значи, неговата цел е да се държи така, че ние да го изгоним. 10%. Оп, сега ще чуете. Еми, ние без това сме на такова. Бе, ми вече, значи 60% имам заради тях. Ми сега искам другите 40% заради мен. И нека да се защото той започна, каза, дадох ви три пъти знак за това. Ма, ами... дре, ама добре, ама сега, вместо да се джавкаме цяла нощ, да добре... Това не е... Кое не е окей. Знаеш какво? Това не е машкарско. Така, така ще го кажа. Кое ми, не е да. Машкарско? Не може един човек да влезе в една игра и да иска да излезе пръв. За мен е, когато виж да играеш, искаш да стоиш до последно. Искаш да бъдеш победител. Искаш да бъдеш участник. Искаш да бъдеш играч във всичко. И на мене не ми е приятно без топла вода. Нали, обаче, като се е случило, трябва сме всички задружни, а не да се нападаме и да седеме като зверове. Имаме опция, ако не желаем да стоим тук, да станем и да си излезнем.
Примерно ти искаш да се тръгнеш явно по някакви причини. Не ти е комфортно или ти е скучно. Напротив, как? Играта не ти е интересна или излез. На мен е много приятно тук с вас. Ама на ти ни прави. Да тебе искаш да ти е приятно, на нас да не ни е приятно. Добре. Играй играта така, че да всички да ни е приятно. Или ако ти искаш да си тръгнеш, то ти искаш да ни принудиш да те номинираме с твоето поведение. Да те разбирам аз. Не се ли сещаш, че в началото аз ви казах, че с това мое поведение няма да стигнем до никъде. Чудесно, излез от тук. Ти каква ти е целта? Да ни направиш някакво усечено. Ще стигнем. Ма не бе, ние такова поведение като твоето, че е имало и преди, имало и след. Ти се правиш на благороден, а ти ни наказваш. Постоянно ни наказваш, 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 лишаваш и наказваш. А се правиш, че си добър. Ти не си добър. Ти ни лишаваш постоянно човек. Ти дори не съжаляваш. Ти не съжаляваш, че ни наказваш. Ти продължаваш да се правиш. Аз съжалявам много, че така се случва. А защо просто не си излезеш от тази игра при положение, че ти правил Ма защо ни молиш нас? Айто аз те моля да напуснеш играта, защото ни прави живота, че... Ми ние не можем... Какви компромиси? Добре, Оствико, ти не можеш да правиш тези... Стани си тръгни, бе, човек. Ма стани си тръгни. Ама ти забеляза ли? Ма ние не искаме да стани... А ти що не си тръгнеш сам? Ама чакай се, ти... Що не си тръгнеш сам? Виж какво нещо. Значи... Ти ни объркваш, значи, ние не можем да разберем. Ти искаш да те номинираме, за да излезеш така, че хем да си вземеш хонорара, хем ние да се мъчим тук. Не, аз не държа на него. Ами излез! Ето, чукни там, кажи, излизам по свое желание, религията ми, жена ми, стринка ми, война ми не ми позволяват тук да играя. Играта не, за мене не мога и да номинирам. Дори не мога да номинирам. Стани и излез! Не. Ма не, аз нямам проблем с това. Не, просто аз няма да ти позволя физически. Ама не става дума за това, аз трябва да седнеш спокойно. Аз няма ти позволя, бате. Не, бе, ти трябва да седнеш спокойно. Не, абсурдно. Това всяко, защо? Абсурд, аз искам тук да си. Добре. Кам ти, братле. Ама не бе. Не, няма да ми напускаш тук доброволно, защото ти говоря тук. Сяй тук в нас. Ама аз не... Виж, ти не разбираш се, че аз съм толкова щастлив. Как то сядаш? Що пък да излиза доброволно, бе? Аре, излезте вие доброволно. Ама не, бе, лут ли си, бе? Луци, аз искам да свириш. Искам да изляза, човек. Ще, моля ти се, не се... Ама не, бе. Седни и си поговорете. Ако за мен е по-важно едно нещо, например, да излезе сега и да оставя всички да продължат, защо ме спираш? Ми да. Аз ли? Да. Ще ми липсваш. Да, ти. Просто ще ми липсва на мен. Ама чакай сега, смисъл, че... Ами ето, това е егоистично. Какво егоизъм трябва да търпим? Какъв ми е мой егоизъм? Не си да го изгоним. А раз ти турмози, ние 11 човека седим. Защо не сте го номинирали, бе? Защо той не е номиниран? Защото не искаме да го номинираме. Той, ако не му пречи играта, да стане и да излезе. Аз познай какво е направил той в изповедалнията, че си затвори очите и просто на хазартен принцип, ей! Не, това ние се бориме тука и се жертваме, каквото и да било, и някой просто си затвори очите и посочил някой. Не дей така! Ако ще умирам, ще падам, бих искала да се сражавам. А не бих искала да бъда просто посочена с затворени очи, е така. Не, това е егото, егото говори това. Твоето его говори. Това е егото. Да. Не, човек. Това е... Хора, стигаме, тук си... Не искам добре да обсъдим история. Искам, добре. Ако някой решава... Добре, бе, позволете ми, бе, хора, бе. Позволете ми да натисне този бутон. Ами, натисни го. Стой тук. Ако няма да се промениш, чест ти кам, натисни го. Защо даваш на знаме, бе, нека си тръгни. Натисни го, моля те. Да, бе, ето, бе, Джана, бе, натискаме, бе. Абе, хора, вие луди ли сте, бе? Какво става, бе? Как така гоните някакъв човек по такъв глупав начин? Не, никой не ме гони, бе, човек. Ей, тук, бе. Хакай, бе, седи си като човек. Не, добре, не има това. Ами, защото това и вашето не е честно, бе. Не е честно, бе. Чакай малко сега. Мълчиш, бе. Чакай. Само мълчиш тук, като никакъв нищо не се изказваш. Мислиш ли? Да. Биг Брадър, ако си все още на работа, аз не знам, и ти трябва да отидеш вкъщи да спиш, да едеш, аз не знам, ти на работа ли си, не си ли? Но по принцип трябва да... Говорим. Сега трябва да говорим, моля, защото има ситуация и трябва да разрешим тази ситуация. Благодаря много. Натискам звънеца пак. Брадъре, здравей! Здравей, Стоян, Биг Брадър, се радва да те види. Ти пожела да говориш с Биг Брадър и Биг Брадър те слуша. Ти, благодаря ти много, че си в това време свободен за нас. Винаги на разположение, знаеш. Благодаря.
Тъй като се получава смут и се получава една тотална дисхармония в къщата и всички започват вече да се бунтуват срещу моето поведение, аз сигурно ще е по-добре, тъй като нали аз да номинирам себе си не е опция. Да. И за това сигурно ще е по-добре аз да напусна, за да продължи хармоничният живот в къщата и всичко да продължи както трябва. Това опция ли е за мен? Какво искаш да кажеш на Big Brother? Ами, че ще е по-добре за здравето психическо и физическо на всички, аз да напусна къщата. Кой взе това решение? Кой разсъждава по този начин? Ами, моите са братя и сестри. Ти какво искаш да се случи? Аз какво бих желал да се случи? Ами, аз бих желал... да продължим... Има ли възможност да продължим номинациите? Че да не, номинациите изтекоха. Big Brother обяви финалния списък на номинираните тази седмица. Да, да. Добре, така, значи какво следва от тук да се случи в къщата? Колко време не би имало топла вода? Да разбира ли Big Brother, че вече си готов да номинираш? Аз съм готов да... Ами, аз започнах да номинирам и номинирах. Но нямаш аргументи, а те са задължителни. Добре, но аргументите... Аз ще ти дам аргумент. Да продължим ли оттам, откъдето спряхме? Преди няколко часа нямаше такива аргументи, сега вече имаш, така ли? Да, сега имам, да. Знаеш ли какво си мисли Big Brother? Mm-hmm. Че под натиска на останалите си склонен да пренебрегнеш принципите си и да ги потъпчеш. Ами не, то просто не си заслужава, Big Brother, да заради моите принципи просто да минем през този ад, който ще се случи следващите дни. То а Big Brother не вярва, че си заслужава да потъпваш принципите си заради това, че някой е решил да те притиска, когато си решил да ги следваш неотклонно. Е, даде, но всички мислят, че аз не разбирам играта. Винаги ли всички са проявявали разбиране към теб? Не. Даваш ли си сметка колко си странен? Странен. Много странен. Добре, странен, като кажеш това, винаги лошо ли е, по принцип? В никакъв случай, Стоян. Ами, казвай ги те работа. Big Brother дори го намира за симпатично. Но не и моите събратя и сестри. И ние трябва да продължим в тотална дисхармония. И аз не знам как ние ще продължим да живеем в тази къща. Ние... Big Brother вижда, че в момента под натиск се опитваш да измениш на принципите си. Не, аз... Това Big Brother аз, че няма одобрява. Да изменя... Така, аз, че няма да изменя, няма да изменя. А какво ще направиш? Ще излъжеш Big Brother? Ще излъжа Big Brother, ами... Добре, хванаме. Така. Хайде да не се лъжим. Хайде да не се лъжим, добре. Спокойна вечер, Стоян. Лека нощ. Благодаря. Лека нощ. Казвай ги по-рано тия работи. Дами и господа, лош не пуска я да си ходи, но със сигурност след малко един от нашите съквартиранти изхвърча от къщата. И това няма да бъде странният елемент Стоян. Албена, Весела, Жени, Никита или Стойко. Само вие решавате кой да бъде първият отпаднал от Big Brother Most Wanted. И така, дами и господа, не остана много време за гласуване, точно колкото за един бърз, но доста драматичен скандал. 3 минути след полунощ. Първите номинации в къщата на Big Brother вече са в миналото, а списъкът на номинираните
е ясен. Тази седмица петима съквартиранти ще се борят за оцеляването си, а сред тях е и Евгения Кълканджиева. Шестата по красота не може да преглътне този факт лесно и един въпрос не й дава мира. Предполагаш ли, който ще бъде? Ама не бе. Това ме номинирам. Да. Не мога да предполагам. Аз не предполагам въобще някой. Да. Но се очуди. Не мога да схвана играта. Аз не съм номиниран от един. Аз съм номиниран повече от един. Естествено, то не може да се номинирам от един. Прямо гледам така. То ме номира, то на мен. То на мен. Аз за себе си няма да предполагам. Аз предполагам за двама, максимум трима да сме номинирани. Тя иска да разбере откъде идва тия номинации. Да, ходи. Тя си го каза, нали, какво смята. И ходи, задава такива въпросчета, за може да си направи някакви изводи. Смели ли си, не си ли смели? Не, тя понеже иска и да пее Съмъртта, ама тя ще иска аз да я науча на текста, а пък Стоян да изсвири, за да може тя да трупа точки, нали, пред публиката, колко е талантлива и как пее. Естествено. Е, няма такова на хаос. Смисъл, аз удоволствие ще го направя за някой, който се държи като пич. Ама. Тук се зъбиш и да командариш без причина. Чакайте, ма, аз никъде не видях, принцип, ако ти се чувстваш кофти и страдаш, че си номиниран, ако притиснеш някой да каже... Не, нямаш да право да си издаваш номинациите. Нямаш право да притискаш никой. Не ми е проблем, че съм номинирана. Не, проблем е, че съм преди Албена. Аз съм по-мразена от нея, разбирате ли? Аз съм симпатична Жени. Женя е толкова симпатична ли се казва? Тя е толкова... Аз не съм очаквала честно да ти кажа. Тя не има такава нужда от власт. Тя е съдник. Тя е, защото някой не е. Ето, те продължават обаче да говорят на тази тема. Тя е тази тема, е такова, защото някой не е номиниран. Бих седнала малко пред тях, само да послушам какво става, просто че не мога да дишам чест. Те са презели абсолютно всички територии, а те са презели. Аз не знам каква е правилната стратегия да се оцеле в такава враждебна среда, наистина. Никита Джонсън обаче умее да оцелява във враждебна среда. И точно защото е номинирана, решава да нападне конкуренцията в първия удобен момент. Вие или сте много пияни, или сте много трезви? Кое от двете сте? Първо. Винаги сме много пияни. Ние сме тук разцепен колектив. Едните са много пияни, другите са много трезви. И... Чакайте, пидам, ти номинира ли ме днеска? Разбира се, че сте номинирала. Класа, че да по погледа. Само беше любопитно, да или не, без... Няма да беше любопитно. Ти мислиш, че тя ще дали каже... Е да или не, дали е да или не, това не може да се разбере, нали знаеш? Не, защото имаме 10% и няма смисъл да ги жертваме. Значи, не те питам дали ще ме номинираш, ще питам днес дали ме номинира. Ма моля да се не и отговаря. Аз съм номинирала тези, които са номинирали мен. Жени, аз не мога разбера, ти толкова много се бори за тия проценти, 10%, 20%, сега в момента... Така му остана, ще ли сгубим и последните 5 дни. Нищо не може да загубим, защото аз съм чела тази книга. Читър, браво. Какво? Не е браво, абе. Как ще не е чела, браво? Не си чела правилника. Абе, аз стига глупости, бе. Имам пълното право като човешко да същество в ситуация да попитам, защо ме номинира. Абе, хора, не ви ли свършиха цигарите, бе? Не, не са ни, ще има още много постоянно. Абе, ако и кажеш... Този такъв въпрос. Ако и кажеш... Кои си номинирала вътре, ще свършат реално. Нейното име фигурира сред тях. Не, добре, чакай малко. Защо питаш този въпрос? Ако ми дадете всички цигари, сега. Ако ми дадете всички цигари, ще хвърля, ще кажа. А тебе като нещо искаш да кажеш, защо трябва да го кажеш на сметка на цигарите? Защо не го кажеш не бе, за никаква сметка? А не, как аз също мога да си иска да търся лична изгода. Знаеш как те наблюдавам от известно време? Е? Като човек, който му се пуши, ама му взеха електронните не, цигари... Не, не, не. Аз нямам проблем с самото пушене, аз имам проблем с цигарения дим. Това са две различни неща. Не, вярно. Заклевам се детето си. Ти си единствената. Заклевам се детето си. Що ми издържаш до момента, значи можеш. Значи не, не съм такъв човек. Точка. Не, не. Точката е слага малко без жени. Абе, с тебе няма да говоря. Не, бе, аз ама ако искаш слага точка за питайки, въпросителни, това ти го избираш, разбираш ли? Ти нямаш аргумент.
Когато имаш претенции... А твоя комент къде е? Знаеш какво правиш? Надсамена тайно на хората им набиваш нещо в главата и... Значи, когато имаш проблем с нещо, казваш... Жени, хора, тайно! Седиме и ядеме тук и казвам, аз повече не искам да пущите... Жените, Юрина, можеш да я слушаш, бе, човек. Кой ще откажа на тебе, бе? Ето, бе, ето ги ни всички те пушиме. Кажи, ма вие хора... пушите цигара след цигара, но за мен това не е нормално, разбираш ли? Пепелниците са ви навсякъде и се пуши цигара след цигара след цигара след цигара след цигара. Добре, добре. Е, на мене не ми е кеф, да. Само ти знам един въпрос. Някой спрялите да пожелаеш... Ама не ми говори, чакай малко. Значи, оставаме значи, цигарите не, малко, и не ми казвай кой на кой говори зад гърба. А няма да говориш зад гърба на хората. На всеки са фантазия, Жени. Не ми пипай, не ми крещи. Не си фактор, разбираш ли? А, па ти си фактор. Да, за себе добре. Си съм. Добре. Що Обена Бунева няма проблеми с цигарите? Те питам. Защо? Попитай, не ме питай Златка мен. Райкова ня... Само ти Златка Райкова. Само ти Златка цигарите, моето момиче. Не, ако Обена, искаш внимание, аз съм съгласна. А внимание, аз внимание го получавам достатъчно, мен не ми е необходимо повече. Нямаш го това внимание. Ето Обена, ако имаш въпрос към Обена, обърни се към нея. Нямаш го това внимание, моля те, прекри, бе. Викаш, не дей да турмуваш хората пред, цигарите. Предубедена. Ти дори не можеш да заявиш претенция. По принцип... Аз не искам, аз не съм претенциозен човек. Никъде си това, не искам да заявявам претенции за Жени. Ще търпиш, като не можеш да устояваш... Не искам. Принципите си ги устоявай ти. Ти си по тоя. Това си е твоята сфера. Има нещо много секси от този скандал. Не, бе, то не е смешно, бе. Не е смешно. Опитва се да ми вкарва някакви действия. Ти ходиш да говориш за гърба. Ми говориш. Ми е приятел на здравата. Ти ще аз не търся забрани, пак ти обяснявам, човек. Ама дудеш, нали? Наляво, десно, бъм. Дудна наляво. Абе, ти не си шап. Втори клас, голямото мъжечасие. Така си, така излиза. Така ще говориш на баба. Аз тия думи не ги използвам. На баба ти. Някой да дудне, да ходи тука, да ходи добре. Там. На кой... Аз си говоря, аз имам право си общувам с който си искам. И аз също. Е, как... Но на кого определено дудна? Не се занимавам с моите цигари. А с какво се занимаваш, бе, Жени? Говори за неща, които те вълнуват, нали? Чакай сега, ти... Мене ме вълнува това, как се чувствам аз и как е моето здраве. Моля те, чао. Разбираш ли? Обръщам ти гръб. Цигарите, не ги пуши само аз. Той пуши, всички пушат. Значи, така че обръщам ти гръб. Това и е загуба на кауза да с тези цигари. Защото си елементарна точка. Казах ти елементарна. Добре, ти си и супер не искам, сложна. Не ми се говори с теб. Какво да й предам? Кажи. Добре, ти какво искаш да кажи? Аз искам да говоря на един... Аз също искам не искам да се надвиквам, момент. Не искам да се държиме като супер момент. На адекватни момент. Идиоти. Без искам да говоря... Да няма да ти прекъсвате. Не мога да си вкарвам в емоции колко ми е висок гласа и да не мога да си изкажа. Имам въпрос. Така. Какво искаш да кажеш оня ден? Седиме ние там, почваме да гледат и каза на Благо. Е, сега трябва да дойде Златка. Ето ти един фокус. Е, той е по-готин. Виж колко хубаво стана. Да, е лед на дъното. Като азот се получи. Ма много хубаво така. Много е красиво по него, не друго. Да. Значи Златка трябва да дойде веднага. Защо? Ето я. Какво общо има с тебе, Благойче, и духал нещо в чаша? Да, и? А ти какво общо има с Златка? Защото ти ревнуваш ли? Аз не мога да разбера. Не бе, обясни ми. Не, знаеш какво, ще ги събудя. Търсиш подвола теле. Не, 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 ти, шкапни на чаш, да говориш такива работи. Кои работи нямам право да говоря? Коя си ти, че ще ми даш право, това не разбирам. Току-що ти Благой, какво направи, сега ще извикам Златка. Не, не, така не съм казала. Опа! Пълна лъжа! Биг Брадър има запис. Мила, не ми тропай така. То така прозвуча. Дрън, дрън! Седнала съм, забавлявах се. Ти беше права, не беше седнала, първо. Айде да бъдем, като сме точни, искаш ли много точни? Седнала! Не е вярно. Аз съм седнала, ето тук. Не, аз там седях.
Не, аз седях тук, момент. А ти не беше, ти беше права. Не, момент. Ти се въртях. Така. Пластировка. Искам, бих брала да го последи. Искам да ми се извини след това. Няма. Няма. Няма ти се не, защото ти каза. Благо, не ли злато? Първо не съм казвала благо. Пека е благо. Аз знам много добре какво казвам. Така. Така. Точно така. Ти седи тук. Ти седи тук. Точно така. Аз бях мръдни. Аз къде съм? Благо. Така, мръдни благо. Така. Ми измесих ти и съм извън камера. Аз седи, ти се пушнеш. Аз не ме хващат камера. Ти не знам ти къде беше. Аз съм благо. Наистина не знам ти къде беше. Аз бях тук и пушихме. Ние бяхме така. А чакай, аз бях там. Чакай, а тя къде беше? Ти къде беше? Добре си ти се, къде беше тя? Тя ме се среща между... Аз бях тук. И ми седни. Не мога. Благо. Така. Добре, седяхме тук. Ти дойде и каза, сега ще викна Златка. Млъкни. Не, няма да стане така. Ти излъга. Аз те хвана. Ти не си добре. Момент. Но ти не си не си добре. Тебе психиката тотално ти е разклатана. Така е, мога да ми говори обена болива, не ти. Ама не, дали знаеш? Тотално разклатана. Ма ти казваш, аз съм излъгал. Думата излъга е каза 20 пъти. Това няма да ми урони авторитета, разбираш ли? Ама ти смиш, че камерите... Абе, човек, аз в момента вода спора заради спора, а не заради дурите камери. Аз се разбирам. Абе, човек, разбираш ли, че няма нищо общо, че ще бъдете камери, значи спор. Ти дори не знаеш, че аз седях тук, беше. Ти си луда. Ти искаш да се правиш пред камерите на Велика. Аз ти обяснявам, че ти камери не ме интересуват. Ти не си къде, права. А къде бях аз? И какво казах аз? Ще ти кажа какво. Седеше ето там. Ето там седеше. Ето там седеше. И аз ти казвам, абе, какво искаш ти? И ти казах. Но ти не си вредваш. Това още не е вярно. Ама защо се оттегляме ли в покоите си? Аз мисля да се оттегляме. Още малко, да. А, колко? Вие цяло време си там, но ти не те разбрахте. Сиди бе. Последна бурка ще стане по-зле. Не дей, че почне от начало от цялата работа. Моля ти се. Не дей така. Ей, човек. Но кое те дразни в тази ситуация? Не дей бе, защото лъжеш. Е, това ме дразни. Ти си болна, това е. Сори. Добре. Но а ти си лъжкиня. Да. Той може, но това се злаки добре. Айде се изнасяме. А лош, тук ли го ставаме? Но той си има работа. Не може да правиш на шега неща на хора, които държат и на други са влюбени. И са ревниви. Ма това по никакъв начин не ги е не накарал добре, да се вълнуват okay. Повече или по-малко. Искаш утре да викнем Злати, Благо, и да проговорим и да работи. Питаме дали въобще това е, те са го запомнили и им се отразил. Значи как така, с каква походка се изнасим? Ти. Ох, незабелязано се измъкнахме. Дами и господа, дали в крайна сметка Жени и Никита ще постигнат някакво разбирателство, това ще гледаме утре. По-важното обаче е, че една от тях може да отпадне. Имате последни минути, в които да спасите своя фаворит между номинираните. За Обена може да гласувате на 17-701. Номерът на Весела е 17-702. За Жени изпратете СМС на 17-703. Подкрепете Никита на 17-704. Или задръжте Стойко в шоуто на 17-705. Гласувайте, защото след паузата затваряме линиите и един от най-търсените реалити герои ще се превърне в първият изгонен. А кой ли ще получи щита на SDI при положение, че Ричард вече не е в къщата? Останете с нас! Дами и господа, гледате Big Brother Most Wanted и се намираме на прага на първите елиминации в шоуто. Всички са квартиранти, още са събрани в хола, разбира се, където днес заедно с нас изгледаха своите номинации. Със сигурност сега в главите им се въртят много и най-различни мисли. Но вероятно на никой не му хрумва, че един от тях може да изгори още тази вечер и да напусне играта. Затваряме линиите за гласуване след 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Едно! Стоп! Уважаеми зрители, линиите за гласуване вече са затворени и някой си тръгва от шоуто сега. Включваме се наживо в къщата! Уважаеми съквартиранти, на прага сме на първите елиминации в този изключително любопитен сезон. Зрителите на Нова телевизия гласуваха и направиха своя избор. Впрочем, изключително напрегнати елиминации. Фаворитите на публиката се сменяха непрекъснато. Какво е решението обаче? Първи! Къщата на Big Brother Most Wanted напуска... Жени Калканджиева, това си ти! Вие разбрахте ли сега? Да, прибирам се вкъщи. Говори Биг Брадър, Жени, имаш една минута да се сбогуваш с останалите съквартиранти и да напуснеш къщата завинаги. Добре, багажите ми ги знаете и аз спокойно, бе. Отивам си при мъжа и при детето. Ехе, хора. Коста. Стига, бе. Споко, бе. Споко. Нали да бъдеш се събираме? Какво ми става? Ехо. Беше отново за това. Аз също. Айде. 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 Чао. Браво. Кой да съм расула? Ще се прегърнем. Айде. Чао. Мила, чао. Айде, навън си поговорим още. Нещо трябва ли ми? Не, моя е тука. Мислим. Какво да бъде? Това да си ти спрах. Стига, бе. Аз най-много такова. Айде сега какво? Македонско девойче, кашарена. Айде, че му предам. До скоро. Чао, Жени! Айде, чао! Чакай, идвам! Хора, той каза скоро. Значи има още един. По принцип или за днес? Не, каза първият гъм. Значи още един. Каза първият, който на първият. Не знам, според мен още един. Не знам. Ще има още един, защото ако той приключва, казва, това беше ще стига. Случва, звърш? Не знам. И въобще не със сигурност. И според мене. Каза първият. Според мен ще има и втори. Първият в предаването. Според мен ще има и втори. Не, бе, как двама бе? Не, няма двама днеска. Да, но... Не знам. Ти сега с кой ще си говориш? Да, тъпо. С Овена. Тъпи. Не. Овена, кое да ставам и ти си пустам? Няма. Аз съм непреборима скала в тази къща. Излишно е да се дърлята с мен. И излиза върваш. Да. Госпожа Калкан. Някой друг върва. О, Гълмов ще играе. Той губи в тези роли. Може за нас. И ми така ще е тук. Защото един месец. Аз мислих, че днес никой няма да се тръгне между другото. Направо мислиш, защото... Ами, едва ли то няма... Нямаха и двама днес. Спешно как така мислим. Зати, според тебе съм ли още един? Не. Че сте дошли? Къде те 3 часа не са минали? 3 часа още не са минали. За сигурност да е. Дами и господа, аплодисменти за Жени! Жени, Жени, Жени! Отговаряй! Мерси! Какво става? Точно теб не очаквах да видя тази вечер. Шок, сензация! Ами да ви кажа и аз и повече са квартиранти също. Това е нещото, което ще анализираме и ще гледаме под лупа следващите дни. Сега, Жени, имаш една последна задача от Big Brother. Последната ти мисия е да връчиш щита на SDI.
Ох, за това не се бях замислила. На кого от твоите съквартиранти ще го дариш и ще го защитиш, предпазиш от номинациите в сериала? Ами аз бих искала да го дам на Златки на Благой в името на любовта, защото за мен любовта е най-важното нещо. Така че с удоволствие искам да го дам на тях. Златка и Благой, много ти благодарим. Мерси, исках още и още да те гледам. Мерси. Може би толкова много сме гледали хората, че до тук има дошло. Жени Калканджиева, не е така. Мерси много на всички. Аплодисменти за Жени. Мерси. Успех. Жени Калканджиева. Вау, дами и господа. С това нищо не е свършило. Как ли ще погледнат останалите в къщата след всичко, което чуха днес на номинациите? Това може да гледате както утре от 21 часа, така и още тази вечер по време на специалното ни пряко включване в къщата от полунощ. И какви ли още манипулации е способна да роди главата на Албена? Гледайте дейли епизода ни утре от 21 часа, за да разберете. И за началото на новата седмична мисия на съквартирантите, сериала «Ах, този Джизъс!» Всички стават звезди и никой не пести талант в най-новата мегапродукция на Big Brother, която разпалва страстите в къщата с още по-голяма сила. И Златка импровизира поредната сублимна сцена на изпепеляваща ревност. Сега останете с Господари на ефира, където Big Brother, пак този Big Brother, се сблъска Гъмов и Джулиана Гани. А на вас, приятна вечер, ще се видим отново в среда на номинациите. Чао! Благодаря нашите коментатори!